7. И какво стана после? Наведен над чашата си с кафе, Джеб Блейк говореше с сипкав глас. Близо 70 годишен, той беше висок и слаб, дори прекалено слаб, и имаше дълбоко набраздено лице. Оредяващата му коса беше почти бяла, а адамовата му ябълка изпъкваше силно от гушата му. Ръцете му, татуирани и нашарени с белези от рани, бяха обсипани с петънца от слънцето, а кокълчетата на пръстите му бяха непрекъснато подути от дългите години прекарани на вода в лов на скариди. Ако не бяха очите му, човек би го помислил за изнежен и болнав, но щеше да е много далеч от истината. Той все още работеше почти всеки ден, само че вече на почасова работа, и винаги тръгваше от къщи при зори и се прибираше по пладне. Нищо. Тя се качи в колата си и си отиде. Джеб Блейк изгледа сина си, докато навиваше първата от дозината цигари, които щеше да изпуши за деня. Години наред лекарът го беше предупреждавал, че се самоубива с тия цигари, но тъй като същият лекар почина от сърдечен удар на 60 години, Джеб нямаше много вяра на медицинските съвети. Гарет също си мислеше понякога, че баща му ще го надживее. Май е било губене на време, а? Гарет се изуми от откровеността на баща си. Не, татко, съвсем не беше губене на време. Прекарах много хубава вечер. Тя е приятна събеседничка и компанията й ми хареса. Но няма да се видите пак. Гарет отпи глътка кафе и поклати глава. Едва ли. Нали ти казах, дошла е тук на почивка. За колко време? Не знам, не я попитах. Защо не я попита? Гарет си взе още едно пакетче сметана и го изля в кафето си. Защо толкова те интересува? Просто излязох да се поразходя с една жена и ми беше приятно. Не виждам какво повече мога да ти кажа. Аз пък виждам. Какво например? Например, дали ти е харесала жената до толкова, че да започнеш да се срещаш отново с хора. Гарет продължи замислен да разбърква кафето си. Ето че пак се започна. Макар с годините да бе свикнал на въпросите на баща си, тази сутрин никак не му се подхващаше пак тази тема. Татко, вече сме говорили за това. Знам, но се тревожа за теб. Прекалено дълго време оставаш сам. Не е така. Така е, каза с изненадващо мек глас баща му. Не искам да споря с теб, татко. Аз също. Вече опитах и видях, че няма полза. Джеб Блейк се усмихна и след миг мълчание смени темата. Добре, кажи ми нещо за нея. Гарет не побърза да отговори. Противно на волята си снощи, докато не заспа, непрекъснато си мислеше за нея. За Тереза ли? Ами тя е привлекателна и интелигентна. И много чаровна. Свободна ли е? Мисля, че да. Разведена и вероятно не е обвързана с някого, щом е дошла на почивка сама. Докато синът му говореше, Джеб изучаваше внимателно изражението на лицето му. После отпи нова глътка от кафето си и рече. Харесала ти е, нали? Погледнеше ли баща си в очите, Гарет знаеше, че ще му е трудно да го излъже. Да, хареса ми. Но вече ти казах, не знам дали ще я видя отново. Дори не знам къде е отседнала, а доколкото разбрах, май днес си заминава. Баща му задържа поглед в него, после предпазливо зададе следващия си въпрос. А ако оставаше и ти знаеше къде е отседнала, щеше ли да я потърсиш? Гарет извърна глава, без да отговори. Баща му се пресегна над масата и го хвана за ръката. Въпреки напредналата си възраст, той имаше силни ръце, но сега го стисна леко, колкото да привлече вниманието му. Синко, вече минаха 3 години. Знам, че я обичаше, но е време да се освободиш от тази мъка. Сам разбираш, че трябва да се освободиш, нали? Той се забави, преди да отговори. Да, татко, разбирам, но не е толкова лесно. Нищо, което е от значение, не е лесно. Запомни това. След няколко минути те изпиха кафето си. Гарет остави $2 на масата в крайпътното заведение и последва баща си към пикапа си на паркинга. Когато Гарет стигна най-накрая в магазина си, в главата му се въртяха най-различни мисли. След като разбра, че не е в състояние да се съсредоточи в счетоводните документи, реши да отиде отново на доковете, за да довърши поне ремонта на двигателя, който бе почнал вчера. Въпреки че днес се налагаше да прекара няколко часа в магазина, в момента имаше нужда да остане сам. Гарет извади от пикапа си кутията с инструменти и я занесе на катера, който използваше за практическите занимания по подводен спорт.
Старият китоловен кораб Бостън беше достатъчно голям и можеше спокойно да побере 8 курсисти и необходимата леководолазна екипировка за гмуркане. Работата по двигателя беше бавна, но не и трудна, а той беше отхвърлил доста от нея предишния ден. Докато сваляше кожуха от двигателя, се размисли над разговора с баща си. Той е прав, разбира се. Няма никакъв смисъл да продължава да живее с мъката си, но Бог му е свидетел, че просто не знае как да престане. Катерин беше означавала всичко за него. Достатъчно му беше да го погледне и като че ли всички проблеми се разрешаваха. А когато му се усмихнеше, Господи, никоя друга жена не беше способна да се усмихва така. И да му бъде отнето всичко това. Не беше честно. Нещо повече, беше прегрешение. Защо точно тя? Защо точно на него? Месеци наред, докато лежеше буден по цели нощи, въпросите, които си задаваше, започваха винаги с дали ако. Дали ако бе изчакала секунда само преди да пресече улицата. Дали ако бяха останали да закусват малко по-дълго. Дали ако беше тръгнал с нея онази сутрин, вместо да отиде направо в магазина. Хиляди дали ако и нито крачка по-близо до проумяването на злополуката от мига, в който се бе случила. Опита да прогони от съзнанието си тези мисли и да се съсредоточи върху настоящата си работа. Освободи карбуратора от болтовете и го свали от двигателя. Започна внимателно да го разглобява, като поглеждаше дали не е пробит отвътре. Не смяташе, че той е източникът на повредата, но искаше да се увери за всеки случай. Избърса потта от челото си и едва тогава забеляза, че слънцето се бе издигнало високо над хоризонта. Спомни си, че вчера по това време беше видял Тереза да се приближава към Хепънстанс. Веднага я беше забелязал, ако не по друга причина, то поради факта, че беше сама. Жените, които изглеждаха като нея, никога не идваха в яхт-клуба сами. Обикновено ги придружаваха заможни господа на възраст, които притежаваха яхти, закотвени на отсрещната страна на пристанището. Когато я видя да спира до неговата яхта, той се изненада, макар да предполагаше, че тя само ще я огледа и ще си продължи по пътя. Повечето хора правеха така. Но тъй като тя се застоя доста дълго и дори започна да се разхожда наоколо, му мина през ума, че е дошла на доковете не само за да види Хепънстанс отблизо, ами има и друга причина. Любопитството му нарасна и той тръгна да я заговори. В първия момент не бе обърнал внимание, но когато вечерта се приближаваше до лодката за уговорената им среща, си спомни за странния начин, по който го погледна за първи път, сякаш бе разпознала нещо в него, нещо, което той обикновено криеше заровено дълбоко в сърцето си. И още нещо, тя, като че ли знаеше повече за него, отколкото искаше да признае. Тогава бе тръснал глава, за да пропъди тази необоснована мисъл. Нали малко след това му бе казала, че видяла изрезките от вестници в магазина, може би за това го бе изгледала тъй странно. Замисли се и реши, че това е обяснението. Беше сигурен, че не я е виждал преди, щеше да я запомни, освен това тя идваше от Бостън. Но дори и днес продължаваше да го чувърка някакво съмнение. Не че имаше значение. Разходиха се с яхтата, прекараха приятно и накрая се сбогуваха. И всичко свърши. Както каза и на баща си, не можеше да се свърже с нея дори и да искаше. В този момент тя може би вече пътуваше обратно за Бостън или за някъде другаде преди това, а него го чакаше толкова много работа тази седмица. Лятото беше най-благоприятният сезон за леководолазни курсове и всичките му уикенди до края на август бяха запълнени с часове. Нямаше нито време, нито сили да звъни по всички хотели в Уилмингтън, за да я намери. Но и да я намери, какво ще й каже? Какво ще й каже, което да не прозвучи нелепо? С тези въпроси в главата той продължи да търси повредата в двигателя. След като откри спукана скоба и я смени с здрава, той монтира карбуратора обратно и запали двигателя с манивела. Сега шумът му звучеше много по-добре. Той отвърза въжетата и изведе Бостън Уейлър извън пристанището за 45 минути. Изпробва двигателя на различни обороти, няколко пъти го спира и включва, и когато се увери, че работи нормално, върна кораба до кея. Доволен, че му бе отнело по-малко време от предвиденото, той прибра инструментите си, сложи ги обратно в багажника на пикапа и пое към Айланд Дайвинг. Както обикновено завари куп документи, струпани на бюрото му. Повечето бяха заявки, вече попълнени, за набавяне на изчерпаните артикули. Имаше и няколко сметки. Той седна и започна бързо да обработва купчината.
Малко преди 11 часа свърши по-голямата част от работата си и тръгна към витрината на магазина. Иан, един от продавачите му за през летния сезон, говореше по телефона и когато Гарет мина покрай него, той му подаде 3 листчета. Първите 2 бяха от дистрибутори и от набързо написаните кратки бележки ставаше ясно, че е станало объркване с някои от заявките. Още нещо, което трябва да се оправи, помисли си той на път за канцеларията си. Третото листче зачете в движение и когато видя от кого е, се спря, за да го препрочете и се увери, че няма никаква грешка. После влезе в стаята си и затвори вратата след себе си. Набра телефонния номер от бележката и съобщи вътрешния. Тереза Осбърн четеше вестник, когато телефонът иззвъня и тя го вдигна след второто позвъняване. «Здравей, Тереза!» Гарет се обажда. «Оставила си ми съобщение». Стори му се, че и стана приятно, като го чу. «О, Гарет, здравей! Благодаря, че се обаждаш. Как си?» Като чу гласа й, го налегнаха спомените от предишната вечер. Усмихвайки се на себе си, той се опита да си я представи как изглежда в хотелската си стая. «Добре съм, благодаря. Тък му преглеждам някои документи и попаднах на съобщението ти. С какво мога да ти услужа?» «Ами знаеш ли, снощи съм си забравила якето на яхтата и исках да те питам дали не си го прибрал». «Не, не съм го видял, но не съм и проверявал. Къде си го забравила, в каютата ли?» «Не знам със сигурност». Гарет помълча за миг. «Добре, тогава, ще ида да го потърся и ще ти се обадя дали съм го намерил». «Много ли ще те притесня?» «Ни най-малко. Ще ми отнеме няколко минути. Ще бъдеш ли в хотела до тогава?» «Да, тук съм». «Добре, щом се върна, ще ти се обадя». Гарет ти каза до скоро виждане, излезе от магазина и забърза пеш към пристанището за яхти. Качи се на борда на Хепънстанс, отключи каютата и слезе долу. След като не намери якето вътре, качи се отново на палубата и я огледа. Най-накрая мерна част от него да се подава изпод седалката на кърмата. Взе го, провери дали не е изцапано и се върна в магазина. Обади се по телефона от канцеларията си. Този път Тереза вдигна слушалката след първото иззвъняване. «Пак съм аз, Гарет. Намерих якето ти». Чуя да въздъхва с облегчение. «Благодаря ти. Извинявай, че те разкарах». Не ми представляваше никаква трудност. Тя замълча, сякаш се чудеше какво още да каже. «Ще го задържиш ли при теб? До 20 минути мога да дойда в магазина ти да си го взема». «С удоволствие ще те изчакам», отвърна той. След като затвори телефона, той се облегна назад на стола си и се размисли над случката. Значи още не е напуснала града и ще я види отново. Макар че не му стана ясно как е могла да забрави якето си, след като носеше само 1-2 неща със себе си, друго нещо му стана безпределно ясно, радваше се, че се е получило така. Не че имаше някакво значение, разбира се. Тереза пристигна след 20 минути, облечена с къси панталони и блуза без ръкави и с дълбоко деколте, тоалет, който разкриваше чудесната й фигура. Когато влезе в магазина, Иан и Гарет я измериха с поглед, докато тя се оглеждаше наоколо. Накрая зърна Гарет, усмихна се и извика. «Здравей!» Иан вдигна учуден вежди към Гарет, сякаш искаше да му каже, да не би да криеш нещо от мен. Гарет не му обърна внимание и тръгна към нея с якето й в ръка. Знаеше, че Иан ще го наблюдава като подлупа и ще го поднася по-късно, макар че той нямаше намерение да обелва нито дума за нея. «Нищо му няма», каза той, подавайки якето. Докато я очакваше да дойде, си беше почистил ръцете от машинното масло и беше облякал една от тениските, които се продаваха в магазина. Не беше ефектно облекло, но му придаваше по-спретнат вид, отколкото допреди малко. Поне беше съвсем чист. «Благодаря ти още веднъж, че ми го донесе», каза тя и особеният ти поглед, който го бе привлякал предишния ден, отново разбуди същото чувство. Той неволно се почеса по бузата. «За мен беше удоволствие. Сигурно вятърът го е избутал отдолу». «Сигурно», отвърна тя и леко сви рамене, после си нагласи блузата на едното рамо. Гарет не знаеше дали тя бърза, нито дали самият той я чака да си тръгне веднага. Изрече първите думи, които му дойдоха на ум. «Снощи прекарах много приятна вечер». «Аз също». Погледите им се кръстосаха и той се усмихна леко. Не знаеше какво друго да каже, отдавна не бе изпадал в такова положение.
Въпреки че общуваше непринудено с клиенти и непознати, сега беше съвсем различно. Улови се, че пристъпва ту на единия, ту на другия крак и се чувстваше като 16 годишен. Най-накрая тя заговори. Струва ми се, че ти дължа нещо, задето ти отнех време за това яке. Стига глупости. Нищо не ми дължиш. Ако не за якето, то поне за снощната разходка. Той поклати глава. И за нея също. Беше ми приятно, че дойде. Беше ми приятно, че дойде. Думите проехтяха в съзнанието му в мига, в който ги изрече. Допреди 2 дни щеше да му е трудно да си представи, че ги е казал на някого. В дъното на магазина иззвъня телефонът и звукът го извади от унеса му. За да спечели време, попита. Само заради якето ли дойде чак до тук, или смяташе да поразгледаш града? Още не съм решила какво ще правя. Наближава време за обяд и може би ще отида да хапна някъде набързо. Тя го загледа очаквателно. Ще ми препоръчаш ли някое място? Той се замисли, преди да отговори. На мен ми харесва при Ханк, на самия Кей. Храната е прясна и изгледът е неземен. Къде по-точно се намира? Той посочи назад през рамото си. В Райтсвил Бич. Минаваш по моста за острова и свиваш вдясно. Няма да го подминеш. Просто следи пътепоказателите за Кея. Ресторантът се намира точно там. А каква храна предлагат там? Предимно морска. Имат страхотни скариди и стриди, но ако не искаш морски деликатеси, можеш да си поръчаш хамбургери или нещо от този род. Тереза изчака, за да види дали ще добави още нещо, но понеже той си замълча, тя отмести поглед към витрината. За втори път от няколко минути насам Гарет се почувства неловко в нейно присъствие. Защо тази жена го караше да се чувства така? Най-накрая се окопити и заговори. Ако искаш, мога да ти покажа къде е. Аз също започнах да огладнявам, така че с удоволствие ще те придружа, стига да искаш компания. Тя се усмихна. Ще ми бъде много приятно, Гарет. Той усети облегчение. Пикапът ми е отзад. Искаш ли да отидем с него? Ами да, ти знаеш по-добре пътя, отвърна тя и Гарет я поведе през магазина към задния вход. Вървейки малко зад него, за да не й вижда лицето, Тереза се усмихваше лекичко. Ресторантът на Ханк съществуваше, откакто бе построен Кеят, и се посещаваше редовно от местни хора и туристи. Посредствен като обзавеждане, но ползващ се с добро име, той наподобяваше на пристанищните ресторанти в Кейп Кот, дъсчен пот, ожулен и протрит от хилядите подметки с полепнал по тях пясък, големи прозорци с изглед към Атлантическия океан, окачени на стената снимки на трофейни риби. От едната страна имаше врата, водеща към кухнята, и Тереза зърна плата с прясна морска храна върху подноси в ръцете на сервитьори и сервитьорки с къси панталони и тъмносини фланелки, украсени с емблемата на ресторанта. Масите и столовете, дървени и масивни на вид, бяха надраскани от стотиците предишни посетители. Заведението не изискваше друго облекло, освен плажно, и както забеляза Тереза, повечето хора изглеждаха така, сякаш допреди малко са се препичали на слънце. Уверявам те, каза Гарет, докато вървяха между масите, че храната тук е превъзходна въпреки вида на ресторанта. Двамата седнаха на една маса в единия ъгъл и Гарет отмести 2 празни бутилки от бира, които още не бяха прибрани. Основните ястия бяха изброени между видове подправки, включително кетчуп, табаско, сос тартар и сос коктейл, както и сос, наречен просто Ханк. Обшитите с найлон листове на картата с менюто изглеждаха така, сякаш не бяха подменени с години. Тереза обходи с поглед заведението и видя, че почти всички маси са заети. Пълно е, отбеляза тя, докато се наместваше на стола си. Както винаги. Дори преди Райтсвил Бич да стане известен за туристите, това място се превърна в нещо като легенда. В петък и събота вечер трябва да чакаш с часове, за да се освободи маса. И какво привлича хората? Храната и цените. Всяка сутрин Ханк получава огромно количество прясна риба и скариди и човек си тръгва от тук преял за не повече от $10 с бакшиша. Вътре влизат и 2 бири. И как го постига? Чрез оборота, предполагам. Както ти казах, тук винаги е претъпкано. Значи извадихме късмет, че веднага си намерихме маса. Да, така е. Но дойдохме малко по-рано и изпреварихме местните жители, а летовниците не се задържат дълго. Те хапват набързо и бягат отново на плажа. Тя хвърли още един поглед на ресторанта, преди да отвори картата с менюто.
Какво ще ми препоръчаш? Обичаш ли морска храна? Обожавам я. Тогава започни с рибатон или делфин. И двете са страшно вкусни. Делфин. Той се изсмя тихичко. Не става дума за морския бозайник, а за вид риба. Но ние тук така я наричаме. Май ще предпочета рибатон, каза тя и намигна. За по-сигурно. Да не би да мислиш, че си измислям? Просто не знам какво да си мисля, заговори тя шеговито. Не забравяй, че се запознахме едва вчера. Не те познавам достатъчно, за да съм сигурна на какво си способен. Това ме обижда, отвърна и той със същия престорен тон, което я разсмя. Той също се разсмя и след миг тя го изненада, като се пресегна през масата и го побутна за ръката. Катерин правеше същото, когато искаше да привлече вниманието му към нещо, внезапно си спомни той. Виж онзи там, каза Тереза и посочи с брадичка към прозорците. Гарет извърна глава. По кея вървеше възрастен мъж с владичарски принадлежности и нищо във външния му вид нямаше да привлече вниманието му, ако не беше големият папагал, кацнал на рамото му. Гарет поклати глава и се усмихна, продължавайки да усеща допира от пръстите й върху ръката си. Какви ли не образи можеш да срещнеш тук? Още не сме станали Калифорния, но натам вървим. Тереза не откъсваше поглед от мъжа с папагала. Не е лошо да си вземеш и ти такъв папагал за компания, когато излизаш с яхтата. За да ми развали тишината и спокойствието ли? Като си знам късмета, ще ми се падне някой, който няма да говори, ами само ще кряска през цялото време и положително ще ми отхапе част от ухото веднага, щом вятърът промени посоката си. Да, но пък ще приличаш на пират. По-скоро на кретен. О, какъв сериозен човек си бил, отбеляза Тереза и се престори, че се цупи. След това се огледа. Някой тук ще ни обърне ли внимание, или ще трябва сами да си уловим и приготвим рибата? Ама че проклети сте били янките, върна и го той, клатейки глава. След малко дойде сервитьорка и им взе поръчката, в която влизаха и две бири. След като предаде поръчката в кухнята, сервитьорката се върна веднага, за да остави двете бутилки бира на масата им. Няма ли да има чаши? Попита тя очудена, когато сервитьорката се отдалечи. Не, това място не минава за изискано. Сега разбирам защо ти харесва. Като забележка, че нямам вкус ли да го приема. Само ако не си сигурен. Говориш като психиатър. Не съм психиатър, но съм майка и това ме прави нещо като специалист по човешката природа. Така ли? Същото казвам и на Кевин. Гарет отпи от бирата си. Чули се с него днес? Тя кимна и също отпи от шишето. Съвсем набързо. Когато се обадих, той тъкмо тръгвал за Дисниленд. Имал безплатен билет за най-ранния сутрешен час, така че бързаше, искал да бъде един от първите на опашката за влизане в страната на приключенията. Той добре ли се чувства с баща си? Чудесно се чувства. Дейвид винаги се е отнасял добре с него, но аз мисля, че гледа да навакса за времето, в което не го вижда. Всеки път Кевин отива при него, очаквайки да прекара забавно и вълнуващо. Гарет я погледна с любопитство. Доколкото те усещам, май не си много убедена. След миг колебание тя продължи. Ами просто се надявам това да не доведе до разочарование по-късно. Дейвид и новата му съпруга имат дете и си мисля, че когато бебето порасне, ще бъде трудно за Дейвид и Кевин да остават сами. Гарет се наклони към нея, когато заговори. Не е възможно да опазиш децата си от разочарования в живота. Да, знам, но просто. Тя замълча и Гарет довърши мисълта й. Той е твой син и ти не искаш да го виждаш да страда. Точно така. Шишето на Тереза се беше запотило и тя започна да отлепва етикета. Гарет пак се сети за Катерин, защото и тя правеше същото, и отпи глътка, за да върне мислите си към настоящия разговор. Не знам какво да кажа, освен че ако Кевин се е метнал на теб, положително ще се оправя в живота. В какъв смисъл? Гарет свира мене. Ничий живот не е лесен, твоят също. Имала си мъчителни периоди. Мисля си, че като те гледа как превъзмогваш трудностите, той също ще се научи как да се справя с своите. Сега пък ти говориш като психиатър. Просто ти казвам това, което научих, докато растях. Бях горе-долу на възрастта на Кевин, когато майка ми почина от рак. Като наблюдавах баща ми, се научих как да се справям с своя живот, независимо какво ми поднася той. Баща ти ожени ли се повторно?
Не, поклати глава Гарет. Струва ми се, че един-два пъти му се е искало, но така и не предприе нищо. Ето каква била работата, какъвто бащата, такъв и синът. Той тук ли живее? Поинтересува се Тереза. Да, тук. Дори напоследък го виждам доста често. Но гледаме поне веднъж в седмицата да прекарваме заедно. Той обича да ме контролира. Като повечето родители, усмихна се тя. След малко поръчката им дойде, но те продължиха да разговарят и докато се хранеха. Този път Гарет говореше повече от нея. Разказа и какво е да отраснеш в юга и защо никога не би го напуснал, ако трябва да избира. Описа и няколко забавни случки по време на разходки с яхтата или пригмуркане. Тя го слушаше почти прехласната. В сравнение с историите, които чуваше от мъжете в Бостън, които обикновено се съсредоточаваха върху бизнеса, неговите бяха съвършено различни. Той говореше за хиляди видове морски създания, които бе виждал при гмурканията си и какво е усещането да плаваш с яхтата по време на буря, разразила се най-неочаквано. Веднъж бил преследван от рибачук и се принудил да се скрие в потъналия кораб, който проучвал. За малко да ми свърши въздухът, преди да успея да изплувам на повърхността, допълни той, клатейки глава при спомена. Тереза го наблюдаваше внимателно, докато той говореше, и вътрешно се радваше, че се бе отпуснал доста в сравнение с предишната вечер. Пак забеляза същите неща като първия път, изпито лице, светло-сини очи и непринудени движения, само че този път говореше с повече плам и тя намери промяната за особено привлекателна. Вече не си мереше всяка дума, преди да я изрече. Привършиха с обяда, той беше прав, че храната е превъзходна, и си поръчаха по още една бира. Макар че на тавана жужеше вентилатор, слънцето се беше издигнало високо и в ресторанта стана много горещо, но поне не беше вече толкова претъпкан. След като им поднесоха сметката, Гарет остави банкноти на масата и направи знак да тръгват. Готова ли си? Когато ти кажеш. Благодаря ти за обяда. Беше чудесен. Докато вървяха към изхода, тя беше напълно сигурна, че Гарет ще иска да се върне направо в магазина, но той я изненада с предложението си. Какво ще кажеш да се разходим край брега? Там, до водата, е по-хладно. Когато тя му отговори утвърдително, той я поведе по кея и тръгна да слиза по стълбички редом до нея. Стъпалата бяха леко изкривени и покрити с тънък пласт пясък, което ги принуди да се държат за перилата. Щом слязоха на плажа, се запътиха направо към водата, вървейки под кея. Сянката му действаше прохладно в обедната жега, и когато стигнаха до напластения пясък до ръба на прибоя, двамата спряха, за да се събуят. Плажът беше претъпкан с налягали върху хавлиени кърпи хора или нагазили във водата. Двамата тръгнаха един до друг по край водата. Тереза попиваше с поглед гледката наоколо. Застояваше ли се дълго на плажа, откакто си тук? Попита я Гарет. Тя поклати глава. Не, аз пристигнах едва онзи ден и сега за първи път идвам на плажа. Харесва ли ти тук? Много е красиво. Такива ли са плажовете на север? Някои да, но тук водата е много по-топла. Бил ли си на северното крайбрежие? Изобщо не съм излизал от Северна Каролина. Тя му се усмихна. Истински пътешественик, няма що. Той се засмя. Не, но не мисля, че съм изпуснал кой знае какво. Тук ми харесва и не мога да си представя, че има по-хубаво място. Не съм и мечтал да отида другаде. След няколко крачки той й хвърли бърз поглед и смени темата. Колко време ще останеш в Уилмингтън? До неделя. В понеделник съм на работа. Още 5 дни, помисли си той. Имаш ли познати в града? Не, никакви. Сама съм тук. А защо? Просто реших да видя това място. Чух хубави неща за него и реших лично да се уверя. Той се зачуди на отговора й. Често ли ходиш сама на почивка? Не, сега ми е за първи път. Точно срещу тях се зададе жена, която тичаше, следвана от черен лабрадор. Кучето беше изплезило език от жегата, но жената не му обръщаше внимание и за малко да се бутне в Тереза. Гарет понечи да й направи забележка, докато се разминаваха с нея, но си помисли, че това не му влиза в работата. След малко заговори отново. Мога ли да те попитам нещо? Зависи какво. Той се спря и се наведе да вземе 2 малки мидени черупки, които бяха привлекли вниманието му. След като ги огледа от всички страни, ги подаде на Тереза. Имаш ли си някого в Бостън? Не, отвърна тя, докато поемаше черупките.
Вървяха в плиткото и вълните се увиваха около краката им. Въпреки че очакваше такъв отговор, Гарет не можеше да проумее защо жена като нея прекарва повечето си вечери сама. Защо? Жена като теб би трябвало да има голям избор на ухажори. Тя се усмихна и те продължиха да вървят. Благодаря, много мило от твоя страна. Но съвсем не е толкова лесно, особено като имаш дете. Трябва да се съобразяваш с много неща, когато се срещаш с някого. След кратка пауза продължи. А ти? Имаш ли си приятелка? Той поклати глава. Не. Сега е мой ред да те попитам защо. Гарет свира мене. Ами предполагам, че още не съм срещнал някоя, с която да съм сигурен, че ще е за постоянно. Само това ли е причината? Гарет разбра, че сега е моментът на истината. Можеше просто да потвърди това, което каза преди малко, и да сложи край на темата. Но той извървя няколко крачки, без да продума. Докато се отдалечаваха от Кея, хората на плажа започнаха да оредяват и сега единственият шум беше плисъкът на вълните. Пред тях, до сами ръба на водата, бяха кацнали няколко морски птици, които вкупом излетяха, когато двамата ги приближиха. Високо над главите им слънцето се отразяваше в пясъка и ги принуждаваше да присвиват очи. Гарет не я гледаше, когато заговори, и Тереза трябваше да се наклони към него, за да го чува през грохота на океана. Не, тази причина е по-скоро някакво извинение. Ако трябва да съм честен, дори не съм се опитвал да си намеря приятелка. Тереза го наблюдаваше внимателно. Той беше вперил поглед право пред себе си, сякаш се опитваше да събере мислите си, и когато го чу да продължава, долови неохота в гласа му. Снощи не ти казах всичко за себе си. Тя почувства, че нещо в нея се стегна, разбра със сигурност какво ще последва и старайки се да запази неутрален израз на лицето си, възкликна. О, така ли? Аз също бях женен преди време, продължи той. В продължение на 6 години. Сега се обърна към нея и изражението му я накара да трепне. Но тя се спомина. О, колко жалко! Промълви Тереза. Той се спря и пак се наведе, за да вземе други мидени черупки, но този път не ги даде на Тереза. След като ги огледа, хвърли едната обратно в една прииждаща вълна. Тереза я проследи с поглед как изчезна в океана. Случи се преди 3 години. От тогава нямам желание да се срещам с никого, дори не се заглеждам в жените. Той млъкна и по всичко личеше, че се чувства неудобно. Сигурно си много самотен понякога. Така е, но се старая да не мисля много за това. Отдал съм се на работата в магазина, а там винаги има какво да върша. Така дните ми минават по-бързо. Преди да се усетя, вече е станало време да си лягам, а на следващия ден всичко започва от начало. Той се обърна да я погледне и плахо и се усмихна. Ето че си го каза. Много отдавна искаше да го сподели с други го, освен с баща си, и накрая го сподели с жена от Бостън, която почти не познаваше. Тази жена бе успяла по някакъв начин да отвори врата, която той бе заковал здраво. Тереза мълчеше. И тъй като той не продължи, попита. Кажи ми нещо за нея. За Катерин ли? Гърлото на Гарет пресъхна. Наистина ли искаш да знаеш? Да, наистина, отвърна тя с тих глас. Той хвърли още една мидена черупка в прибоя, за да събере мислите си. Как би могъл да я опише с думи? И все пак част от него искаше да опита, искаше именно Тереза да го разбере. Противно на волята си беше принуден да се върне още веднъж в миналото. Здравей, миличък! Поздрави го Катерин, вдигайки поглед от цветята в градината. Не те очаквах толкова рано. Тази сутрин нямаше много хора в магазина, затова реших да прескоча да хапна вкъщи и да видя как си. Вече съм много по-добре. Мислиш ли, че беше настинка? Нямам представа. Но предполагам, че по-скоро беше от храната. Около час след като ти излезе, се почувствах добре и реших да се позанимая с градината. Виждам. Харесват ли ти тия цветя? Тя посочи към ивица разкопана почва. Гарет огледа посадените току-що теменушки по край верандата и се усмихна. Страхотна са, но не смяташ ли, че трябва да оставиш малко повече пръст в лехата? Тя кимна и избърсвайки челото си с опакото на ръката си, стана и примижа към него от яркото слънце. Много ли зле изглеждам? Коленете й бяха изцапани с пръст, на едната й буза също имаше кални пръски. От вързаната й на опашка коса се бяха измъкнали няколко кичура, лицето й беше зачервено и потно. Напротив,
Прекрасна си. Катерин свали ръкавиците си и ги метна на верандата. Чак прекрасна не съм, но ти благодаря все пак. Хайде, ела да ти приготвя нещо за ядене. Знам, че трябва да се връщаш в магазина. Гарет въздъхна и най-накрая обърна лице към Тереза, която го гледаше очаквателно. Той заговори тихо. Тя олицетворяваше всичко, което съм искал. Беше красива и чаровна, с остро чувство за хумор и ме подкрепяше във всяко начинание. На практика я познавах цял живот, още от училищните години. Оженихме се 1 година след като завършихме университета. Живяхме заедно 6 години преди злополуката и това бяха най-хубавите години в живота ми. Когато я загубих. Той замълча, сякаш търсеше думи. Не знам дали някога ще свикна с мисълта, че я няма. Гарет така говореше за Катерин, че на Тереза и стана много по-мъчно за него, отколкото си бе представила. Това не се дължеше само на гласа му, но и на израза на лицето му още преди да почне да я описва, сякаш се разкъсваше между красотата на спомените и болката от връщането му към тях. Макар че писмата му бяха трогателни, тя не беше подготвена за това. Не биваше да разбуждам спомените му. Винаги съм знаела как се чувства. Нямаше никаква причина да го карам да говори за миналото. Не, има, неочаквано се обади друг глас в нея. Трябваше лично да видиш реакцията му. Трябваше да разбереш дали е готов да загърби миналото си. След малко Гарет разсеяно хвърли останалите черупки във водата. Извинявай за това. За кое? Не трябваше да ти говоря за нея. Или поне не чак толкова. Няма нищо, Гарет. Нали аз го поисках, аз те помолих да ми разкажеш за нея. Нямах представа, че ще прозвучи по този начин, каза го така, сякаш имаше чувството, че е извършил нещо нередно. Реакцията на Тереза беше почти инстинктивна. Тя пристъпи към него и бавно хвана ръката му. Когато го погледна, видя изненада в очите му, но той не се отдръпна. Загубил се съпруга. Повечето хора на нашата възраст дори не подозират какво значи това, докато тя търсеше подходящите думи, той беше забол поглед в краката си. Твоите чувства говорят много за теб. Ти си от хората, които обичат един човек завинаги. Не бива да се срамуваш от това. Знам, но ето вече 3 години. Един ден ще срещнеш отново някоя по-различна от другите. Това се случва на хора, които са се влюбвали само веднъж. То е в природата им. Тя стисна ръката му и Гарет почувства, че го изпълва гореща вълна от допири. Не можеше да си обясни защо, но не му се искаше тя да го пусне. Надявам се да си права, успя най-сетне да отрони той. Права съм. Разбирам от тия неща. Забрави ли, че съм и майка? Той се изсмя под носа си, опитвайки се да отпуши напрежението. Не съм забравил. И предполагам, че си добра майка. Те се обърнаха и тръгнаха обратно към Кея, разговаряйки за последните 3 години, без да си пускат ръцете. През цялото време, докато стигнаха до колата му и потеглиха към магазина, Гарет се чувстваше по-объркан от всеки друг път. През тези 2 дни се бяха случили толкова неочаквани неща. Тереза вече не беше непозната, но не беше и просто приятелка. Нямаше съмнение, че бе увлечен по нея. Но след няколко дни тя щеше да си замине и вероятно така щеше да е по-добре. За какво мислиш? Попита го тя. Минаваха по моста в посока към Уилмингтън Айланд Дайвинг и Гарет превключи на по-висока предавка. Хайде де, подкани се той на ум. Кажи и точно какви мисли ти се въртят в главата. Ами мислех си, заговори той най-накрая, изненадан от себе си, че ако нямаш някакви планове за довечера, ми се ще да те поканя на вечеря у дома. Тя се усмихна. Много се надявах да кажеш тъкмо това. Той продължаваше да е изненадан от себе си и когато отби наляво по улицата, водеща към магазина. Можеш ли да дойдеш вкъщи към 8? Имам да свърша някои неща в магазина и предполагам, че това ще ме позабави. Няма проблем. Къде живееш? В Каролина Бич. Ще ти обясня как да стигнеш, като отидем в магазина. Той паркира колата и Тереза го последва в канцеларията му. Гарет начерта на едно листче пътя до дома му, после, старайки се да не изглежда толкова смутен, както се чувстваше, добави. Мисля, че лесно ще ме намериш. Пикапът ми ще бъде пред къщата. Но ако се объркаш, най-отдолу съм ти написал телефона си. След като тя си тръгна, Гарет се улови, че вече мисли за предстоящата вечер.
както седеше в канцеларията си, два въпроса, на които не можеше да си отговори, зачувъркаха съзнанието му. Първият беше, с какво толкова го привличаше Тереза? И вторият, защо изведнъж почувства, че е предал Катерин? 8. Докато Гарет си вършеше работата в магазина, Тереза прекара следващите няколко часа от следобеда в разглеждане на Уилмингтън. Тъй като не познаваше добре града, попита как да стигне до историческите му места, а после пообиколи магазините. Повечето от тях бяха предназначени предимно за туристи и тя намери няколко неща, които Кевин щеше да хареса, макар никак да не бяха по нейния вкус. Купи му и два чифта къси панталони, които да носи след завръщането си от Калифорния, и накрая се прибра в хотела да подремне малко. Последните 2 дни си бяха казали думата и тя мигом заспа. Гарет от своя страна се сблъска с неприятности. Пратката с новата стока пристигна малко след като се бе върнал в магазина, но тя съдържаше и неща, които не му бяха нужни, та се наложи да се обади във фирмата, за да уреди връщането им. По-късно след обед му бе съобщено, че 3 от учениците му, които си бяха записали часове по гмуркане за този уикенд, щели да отсъстват от града и отменяха часовете си. Не можа да се свърже и с никого от списъка на чакащите. Към 6:30 се почувства изморен и когато след малко приключи работата си за деня, изпусна дълбока въздишка на облегчение. На път за вкъщи се отби в бакалницата и купи някои необходими неща за вечерята. Прибра се, взе си един душ и се облече с джинси и лека памучна риза. Извади от хладилника бутилка бира, отвори я и отиде да седне на един от столовете от ковано желязо на задната веранда. Погледна часовника си, Тереза щеше да дойде скоро. Гарет още седеше на задната веранда, когато чу откъм улицата шума на двигател, работещ на бавни обороти. Слезе от верандата и мина отстрани на къщата, откъдето видя Тереза да паркира точно зад лекотоварния му автомобил. Тя слезе от колата си, облечена с джинси и същата онази блуза, която подчертаваше прелестите й. Имаше отпочинал вид и когато, приближавайки се към него, му се усмихна сърдечно, той почувства, че увлечението му е станало още по-силно в сравнение с днес на обяд, и това го накара да се притесни поради причина, която не искаше да признае. Той тръгна към нея възможно най-нехайно и по средата на пътя пресрещна Тереза, която носеше бутилка бяло вино. Веднага го лъхна аромат на парфюм, нещо, което до тогава не бе употребявала. Донесох малко вино, каза тя и му подаде шишето. Реших, че може да върви с вечерята. После, след кратка пауза, попита, как мина след обедът ти. Беше много натоварен. Клиентите не спряха да влизат до последната минута, а аз имах да прегледам куп документи. Фактически се прибрах едва преди малко. Той тръгна към предната врата, Тереза го следваше. А ти, какво прави досега? Наложи се да подремна малко, каза тя, като че ли да го подкачи и той се засмя. Забравих да те питам дали не искаше нещо по-специално за вечеря. А ти какво си намислил да правиш? Реших да сложа филете на скара, но не съм сигурен дали обичаш такива неща. Шегуваш ли се? Забрави ли, че съм израснала в Небраска? Обожавам хубавия стек. В такъв случай те очаква изненада. Каква? Ами аз съм човекът, който прави най-хубавите стекове на света. О, виж ти, нима. Ще ти го докажа, увери я той, а смехът ти проехтя като мелодия. Докато вървяха към входната врата, Тереза огледа къщата за първи път. Беше относително малка, едноетажна, с правоъгълна форма, облицована с дъски, чиято боя беше поизлющена на места. За разлика от другите къщи в Райтсвил Бич, тя беше разположена направо на пясъка. Когато го попита защо не е върху повдигната основа, Гарет й поясни, че била построена, преди да влезе в сила разпоредбата за противоураганен строеж. Сега сградите трябва да се строят така, че когато морето приижда, вълните да могат да минават под основната конструкция. Вероятно следващата ураганна буря ще отнесе тази стара каштурка в морето, но досега имах късмет. Това не те ли безпокои? Не особено. Къщата не е голяма и по тази причина мога да си позволя да я поддържам. Сигурно предишният собственик се е уморил най-накрая от силните бури, връхлитащи от океана, и затова се е отървал от нея. Те се изкачиха по напуканите стълби и влязоха вътре. Първото, което направи впечатление на Тереза, беше изгледът от всекидневната. Прозорците, високи от пода до тавана, заемаха цялата задна стена на къщата и гледаха към задната веранда и Каролина Бич.
Невероятна гледка! Възкликна Тереза. Нали? От няколко години живея тук и все още не мога да я приема за реална. В едната стена имаше камина, около която висяха десетина подводни снимки. Тя се приближи до тях. Мога ли да разгледам къщата? Разбира се. Аз пък ще ида да подготвя скарата, че има нужда да се почисти. Гарет излезе през плъзгащата се стъклена врата. Когато остана сама, Тереза се застоя малко пред снимките, после тръгна да види останалата част от къщата. И в нея, като в повечето къщи на брега, удобно можеха да живеят не повече от двама души. Имаше само една спалня, в която се влизаше през всекидневната, и прозорците и с изглед към брега също бяха високи от пода до тавана. В предната част на къщата, откъм улицата, се намираше кухнята, малка трапезария, по-скоро ниша, отколкото стая и банята. Макар навсякъде да беше чисто и подредено, пак личеше, че не е било освежавано от години. Връщайки се обратно към всекидневната, Тереза спря пред спалнята и надникна вътре. И там подводни снимки украсяваха стените. Освен тях точно над леглото висеше голяма карта на Северно-Каролинското крайбрежие, на която бяха отбелязани местата на около 500 потънали кораба. На нощното шкафче зърна снимка на жена в рамка. Огледа се, за да се увери, че Гарет е все още навън, и пристъпи навътре в стаята. Катерин трябва да е била около 25 годишна, когато е починала. Изглежда, и тази снимка, като останалите на стената, беше правена от Гарет и тя се запита дали я е поставил в рамка преди или след злополуката. Вдигна я и видя, че Катерин е била много хубава, малко по-дребна от нея, с руса коса, която се спускаше до средата на гърба й. Въпреки че снимката беше малко зърнеста, като че ли преснимана от по-малка, очите на Катерин се виждаха доста ясно. Тъмнозелени и малко като котешки, те й придаваха екзотичен вид, и като че ли се бяха вторачили в терезините. Тя внимателно върна снимката на мястото й, старайки се да я постави пак под същия ъгъл. Когато се обърна да си върви, продължи да чувства, че Катерин наблюдава всяко нейно движение. Тереза потисна това усещане и се погледна в огледалото над скрина с чекмеджета. За своя изненада видя втъкната в рамката му още една снимка на Катерин, но заедно с Гарет. Двамата стояха на палубата на Хепънстанс, усмихнати души. Тъй като яхтата изглеждаше така, сякаш е била току-що възстановена, вероятно снимката е била правена само няколко месеца преди смъртта на Катерин. Очаквайки Гарет да влезе всеки момент, Тереза излезе от спалнята му, изпълнена до някъде с чувство на вина. Отиде до плъзгащите се стъклени врати, които водеха към верандата, и ги отвори. Гарет чистеше решетката на скарата и се усмихна, като я видя. Тя се приближи до него и се облегна на парапета. «Ти ли си правил ония снимки на стената в дневната?» Попита го тя. Той отмахна кичур коса от челото с опакото на ръката си и отвърна. «Да. Известно време взимах фотоапарата си всеки път, когато отивах да се гмуркам. Повечето окачих в магазина, но тъй като пак ми останаха доста, реших да окача няколко и на стените тук. Изглеждат професионално направени. Благодаря. Но мисля, че качеството им се дължи предимно на огромното количество, което направих. Ако знаеш колко несполучливи излязоха повечето». Докато говореше, Гарет вдигна високо решетката. Въпреки че беше почерняла на места, изглеждаше готова за ползване и той я остави настрана. После взе чувалче с дървени въглища, сложи малко в табличката на скарата, която сигурно беше 30 годишна, и ги понамести, за да ги изравни. След това пръсна върху всяка брикета малко газ за запалки. Тереза подметна с шеговит тон. «Знаеш ли, че вече използват за скарите пропан вместо въглища?» «Знам, но предпочитам начина, който ми е познат още от детството ми. Освен това така е и по-вкусно. А с пропан е все едно да печеш на печката в кухнята». Тя се усмихна. «Обеща да ми поднесеш най-вкусния стек, който съм яла досега. И ще го получиш. Имай ми вяра». Той свърши да пръска и остави флакона с газ до чувалчето с дървени въглища. «Сега ще ги оставя малко да се напоят. Искаш ли нещо за пиене?» «Какво имаш?» попита Тереза. Гарет се изкашля. «Бира, безалкохолно и виното, което донесе». «Една бира ще ми дойде добре». Той прибра чувалчето и флакона с газ в един стар моряшки съндък, който стоеше до външната стена на къщата. След като избърса подметките си от пясъка, влезе вътре, оставяйки стъклената врата отворена.
Докато го нямаше, Тереза вдигна глава и огледа плажа отвече клонеше на запад и повечето хора си бяха отишли, а малкото останали или тичаха, или се разхождаха бавно. Въпреки това поне 10 души минаха покрай къщата за краткото време, докато Гарет беше вътре. Не те ли уморяват всички тия хора, които минават от тук? Попита го Тереза, когато той се върна. Той й подаде бирата и отвърна. Не, мен по цял ден ме няма тук. Обикновено, докато се прибера, плажът почти обезлюдява. А зимата не се мярка жива душа наоколо. За миг тя си го представи как седи на верандата и наблюдава океана, сам, както винаги. Гарет бръкна в джоба на джинсите си и извади кибрид. Запали въглищата и се отдръпна, когато пламъците лумнаха. Лекият бриз подгони огъня в кръг. Сега вече се залавям с приготвянето на вечерята. Да ти помогна ли с нещо? То няма много за правене. Но ако си късметлийка, може и да ти разкрие моята тайна рецепта. Тя наклони глава на една страна и го изгледа дяволито. Ама ти май си много старателен по отношение на тия стекове. Вярно е, но знам какво правя. Той и намигна и тя се разсмя, след което го последва в кухнята. Гарет отвори един от шкафовете и извади няколко картофа. Отиде до мивката, изми си ръцете, а след това и картофите. После се върна при печката и започна да увива всеки картоф в фолио и да го поставя върху решетката на фурната. Аз какво да правя? Нали ти казах, няма много за правене. За сега държа всичко под контрол. Купих една готова салата и с това приключва менюто. Тереза се дръпна на страна, а Гарет пъхна решетката в фурната и извади салатата от хладилника. Хвърли на Тереза поглед с ъгълчето на окото си, докато пресилваше салатата в една купа. Защо така изведнъж му се прииска да бъде възможно по-близо до нея? С този въпрос в главата той пак отвори хладилника и извади филетата, които бе поръчал да му нарежат в магазина за тази вечер. След това взе от шкафа до хладилника останалите продукти, които му трябваха, и ги постави на плота до Тереза. Тя му хвърли предизвикателна усмивка. И така, какво им е толкова специалното на тия филета? Той пропъди натрапчивата мисъл от главата си и наля малко бренди в дълбока купа. Няколко неща. Първо, купуваш парчета месо с тази дебелина. Обикновено в магазина не ги режат толкова дебело, така че трябва да поискаш да са такива. После ги поръсваш с малко сол, черен пипер, чесън на прах и ги оставяш да киснат в бренди, докато дървените въглища станат на жар. Той правеше това, което говореше, и за първи път, откакто се запознаха, видът му издаваше истинската му възраст. Въз основа на всичко, което й бе разказал, тя прецени, че е най-малко 4 години по-голям от нея. И това ли е тайната ти? Това е само началото, обеща той и като че ли едва сега забеляза колко е красива. Малко преди да ги сложа на скарата, ще ги напръскам с вода, за да станат по-сочни. Останалото е начинът, по който ги печеш, а не с какво са подправени. Говориш така, сякаш си истински готвач. Не, чак истински готвач не съм, защото умея да правя само няколко неща, но напоследък рядко си готвя. Като се прибера вкъщи, обикновено гледам да приготвя нещо, което не изисква много труд и време. И аз съм същата. Ако не беше Кевин, едва ли изобщо бих готвила. Той привърши с предварителните приготовления, отиде до едно чекмедже, откъдето извади нож, и пак застана до нея. След това взе няколко домата и започна да ги реже на купчета. Ти май много се спогаждаш с Кевин. Вярно е. Надявам се да продължим така и занапред. Още е малък, но се безпокоя като порасне, да не почне да прекарва по-малко време с мен. Аз не бих се безпокоил толкова. От начина, по който ми говориш, мисля, че двамата винаги ще бъдете близки. Дано да е така. За сега той е всичко, което имам. Не знам какво ще правя, когато започне да ме отстранява от живота си. Имам няколко приятелки с момчета и те ми казват, че това е неизбежно. Той положително ще се промени по някакъв начин, всеки се променя, но това не значи, че няма да ти обръща внимание. Тя го погледна. От опит ли говориш, или просто ми казваш неща, които искам да чуя? Той свира мене и отново усети парфюма й. Просто си спомням как беше с мен и баща ми. Винаги сме били близки и това не се промени, когато минах в гимназията. Започнах да правя различни неща, да се виждам по-често с приятели, но ние не престанахме да общуваме, когато се приберях у дома. Много ми се иска и с Кевин да е така.
Докато приготовленията бяха в ход, над тях се слегна отморяваща тишина. Простото действие на рязането на доматите с нея до него стопи част от тревогата, която го бе обсебила до тогава. Тереза беше първата жена, която канеше в този дом, но чувстваше, че му е приятно присъствието и тук. Той изсипа нарязаните домати в купа за салата и избърса ръцете си с книжна салфетка. После се наведе да вземе второ шише бира за себе си. Ще пинеш ли още една и ти? Тя пресуши шишето си и се изненада, че го е изпила толкова бързо. Кимна и остави празното шише на плота. Гарет отвори две бири и подаде едната. Тереза стоеше отпусната до плота и докато поемаше шишето, нещо във външния й вид му се стори познато, дали не беше усмивката, която играеше по устните й, или косият й поглед, с който го наблюдаваше как вдига шишето, за да отпие. Отново си спомни за онзи мързелив летен ден, когато изненада Катерин, като се върна вкъщи за обяд, ден, който в ретроспекция бе пълен с знаци. Но можеше ли да предвиди всичко, което щеше да се случи? Двамата стояха в кухнята, точно както сега той стоеше с Тереза. Доколкото разбирам, ти май вече си обядвала, каза Гарет, когато Катерин застана пред отворения хладилник. Катерин го погледна. Не съм гладна, отвърна тя, а по-скоро жадна. Искаш ли студен чай? С удоволствие. Провери ли дали дойде пощата? Катерин кимна и свали чайника от горната полица. Да, на масата е. Тя отвори бюфета и извади две чаши. Наля в едната чаша и тък му хвана другата, за да я напълни и тя се изплъзна от ръката й. Добре ли си? Попита Гарет разтревожен и остави писмата. Смутена, Катерин прекара пръсти назад в косата си и се наведе да събере стъклените парчета. Просто ми се зави свят за миг. Ще се оправя. Гарет клекна до нея, за да й помогне. Пак ли не се чувстваш добре? Не, но може би се застоях по-дълго навън тази сутрин. Той продължи мълчаливо да почиства пода от стъклата. Настояваш ли да се върна в магазина? Тази седмица наистина доста ти се струпа. Ще ми мине. Освен това знам, че имаш много работа. Знаеше, че е права, но когато се приготви да тръгва, се изпълни с предчувствието, че не биваше да я послуша. Той отпи дълга глътка и изведнъж усета спокойствието в кухнята. Отивам да проверя въглищата, каза той, изпитвайки нужда да прави нещо, каквото и да било. Надявам се вече да са готови. Да сложа ли масата в това време? Разбира се. Ето тук е всичко, което ще ти трябва. След като й показа откъде да вземе приборите, той тръгна към верандата, насилвайки се да се отпусне и да пропъди спомените от съзнанието си. Провери въглищата и прецени, че им трябват още няколко минути, за да станат на жар. Отиде до моряшкия съндък и извади от него малък мях. Подпря го до парапета близо до скарата и си пое дълбоко въздух. Океанският въздух беше свеж, почти опияняващ, и за първи път, независимо от яркия спомен за Катерин преди минути, му беше приятно, че Тереза е тук. Дори се чувстваше щастлив, нещо, което отдавна не бе изпитвал. И това не се дължеше само на непринуденото им общуване, а и на дребните неща, които правеше Тереза. На начина, по който се усмихваше, по който го гледаше, дори по който го беше хванала за ръка в ранния следобед. Започваше да му се струва, че я познава от много по-отдавна. Запита се дали това се дължи на приликата и в много отношения с Катерин, или просто защото баща му го накара да разбере, че е крайно време да започне да се вижда с някого. Докато той беше навън, Тереза се зае да подрежда масата. Постави чаши за вино до всяка чиния и извади от чекмеджето сребърни прибори. Видя, че вътре има и два малки свещника и свещи. Помисли си дали няма да претрупа масата с тях, но реши да ги сложи и да остави на него, ако иска, да ги запали. Тък му привърши и Гарет влезе. Трябва да почакаме още мъничко. Искаш ли да седнем отвън, докато стане време? Тереза взе бирата си и го последва. И сега духаше вятър, но не толкова силен, както предишната вечер. Тя се настани на стола до Гарет. Той изпружи крака и кръстоса глезени, дълбоко разкопчаната тънка риза разкриваше загорялата му от слънцето кожа. Беше отправил поглед към океана. Тя затвори за миг очи и си помисли, че отдавна не се е чувствала толкова жизнена. Сигурен съм, че от мястото, където живееш в Бостън, нямаш такава гледка, внезапно наруши той тишината. Така е, нямам. Живея в апартамент. Родителите ми не могат да ми се начудят как мога да живея в центъра на града.
Според тях предградията са за предпочитане. А защо живееш там? Така свикнах още преди да се разведа. Но сега пък ми е по-удобно. На няколко минути път съм от редакцията. Училището на Кевин е през една пресечка и не се налага да шофирам по магистралата, освен когато излизам от града. Другата причина е, че исках да сменя обстановката, след като бракът ми се разпадна. Направо не можех да издържам на погледите на съседите ми, когато научиха, че Дейвид се изнесе от къщи. В какъв смисъл? Тя свира мене и гласът и стана по-тих. На никого от тях не съм казвала защо се разведохме с Дейвид. Реших, че не е тяхна работа да знаят. Разбира се, че не е. Тя замълча, сякаш се унесе в спомени, после продължи. Да, но в техните представи Дейвид беше прекрасен съпруг, хубав, преуспяващ и не можеха да си представят, че е способен да извърши нещо нередно. Дори докато бяхме заедно, той се държеше безупречно. До края нямах представа, че има извънбрачна връзка. Тя се обърна към него, лицето й бе помръкнало. Както казват, съпругата последна научава. А ти как научи? Може да ти прозвучи банално, заклати глава тя, но го научих от пункта за химическо чистене. Когато отидох да взема дрехите му, жената ми подаде някакви бележки, които намерила в джоба му. Едната беше сметка от хотелска стая в центъра. По датата си спомних, че същата вечер си беше у дома, така че трябва да го е ползвал само след обеда. Той отрече, когато го попитах, но от начина, по който ме гледаше, разбрах, че ме лъже. Накрая всичко излезе наяве и аз подадох молба за развод. Гарет я слушаше внимателно и се питаше как е могла да се влюби в човек, който е способен да й причини такова нещо. Сякаш прочела мислите му, тя продължи. Дейвид е от онези мъже, които лесно могат да ти завъртят главата и да те накарат да им вярваш. Мисля, че дори самият той вярваше на повечето неща, които ми говореше. Запознахме се в колежа. Той беше умен и очарователен и аз бях поласкана, че проявява интерес към мен, съвсем младо, свито момиче, дошло направо от Небраска. Не приличаше на никого от момчетата, които познавах до тогава. А когато се оженихме, си мислех, че ми се очертава живот като в романите. Но той явно е бил далеч от тази мисъл, защото, както разбрах по-късно, започнал да ми изневерява още на 5-тия месец след женитбата ни. Тя пак замълча и Гарет погледна към шишето си с бира. Не знам какво да ти кажа. Няма нищо за казване. Всичко свърши и както ти споменах вчера, единственото, което искам от него, е да бъде добър баща на Кевин. Като те слушам, сякаш лесно си разрешила нещата. Съвсем не. Дейвид ме нарани дълбоко и ми трябваха повече от 2 години след сеансите ми при една много добра терапевтка, за да стигна до сегашното си състояние. Научих много от терапевтката, научих много и за самата себе си в този период. Веднъж, когато й разказвах какъв подлец се оказа Дейвид, тя изтъкна, че ако продължавам да тая гняв към него, той ще продължава да ме владее, затова спрях да говоря по този въпрос. Тя отпи глътка бира. Гарет попита. Посъветва ли те нещо друго твоята терапевтка? Тя се замисли, после леко се усмихна. Да, сетих се. Каза ми, че ако се запозная с мъж, който ми напомня на Дейвид, веднага да се обърна и да избягам в Дънгора. Аз напомням ли ти на Дейвид? Ни най-малко. Толкова си различен от него, че не можеш да си представиш. Това ме успокои, каза Гарет с престорена сериозност. Защото в тази част на страната почти няма гори, та щеше да се наложи дълго да бягаш. Тя се закикоти и Гарет отмести поглед към скарата. Видя, че въглищата са станали вече на жар и попита. Готова ли си за вечерята? Няма ли да ми покажеш останалото от тайната ти рецепта? С удоволствие, отвърна той, докато ставаха от местата си. В кухнята той взе стъкленица с маринатата и напръска отгоре 2 парчета месо. После ги извади от купата с бренди и ги напръска с марината и от другата страна. Отвори хладилника и взе оттам малко найлоново пликче. Това пък какво е? Попита Тереза. Това е лой, тлъстата част от месото, която обикновено се изрязва. Накарах месаря да ми я запази, когато му поръчвах филетата. И за какво служи? Сега ще видиш. С филетата и една мъша двамата се върнаха при скарата. Гарет остави мъшата до парапета, взе мяха и започна да издухва пепелта от въглените, като междувременно й обясняваше какво прави. За да изпечеш великолепни стекове, ти трябва силна жар.
Смеха издухваш пепелта, за да няма нищо, което да намалява силата на жърта. Той сложи решетката върху барбекюто, остави я да се нагорещи, после с мъшата нареди върху нея филетата. Колко изпечен искаш твоя стек? Средно. С тази дебелина трябва да се пече по 11 минути от двете страни. Тя повдигна вежди. Ама ти си бил много прецизен в тази работа. Обещах ти вкусен стек и смятам да удържа на думата си. Докато чакаха месото да стане готово, Гарет хвърляше крадешком погледи към Тереза. Имаше нещо много чувствено в фигурата й, очертана на фона на залязващото слънце. Небето беше добило оранжев цвят и топлата светлина я правеше още по-красива и потъмняваше кафявите й очи. Косата й се вееше възбуждащо от вечерния вятър. За какво мислиш? Той се напрегна, като чу гласа й, изведнъж се усети, че не е продумвал, откакто сложи месото да се пече. Мислех си какъв подлец е бил бившият ти съпруг, отвърна той и като се обърна към нея, я видя да се усмихва. Тя го потупа леко по рамото. Да, но ако все още бях омъжена, сега нямаше да съм тук с теб. Което щеше да е много жалко, отвърна той, чувствайки тръпка от допира на ръката й. Да, щеше, потвърди тя и погледите им се срещнаха, но Гарет побърза да се обърне и се пресегна да вземе пликчето с тлъстината. Изкашля се, преди да заговори. Май стана време за това. Той наряза тлъстите парчета на купчета и ги поръси върху жърта, непосредствено под филетата. После се наведе и раздуха въглените, докато избухнат пламъци. Какво правиш? Пламъците от тлъстината няма да позволят на сока да изтече и така месото ще се запази сочно. Именно по тази причина използвам мъша, а не вилица. Той хвърли още няколко купчета тлъстина върху жърта и повтори процедурата. Тереза се огледа наоколо и отбеляза. Колко е спокойно тук. Сега разбирам защо си купил тази къща. Той свърши и тази част от работата и отпи глътка бира, за да накваси гърлото си. Има нещо в океана, което действа особено на хората. Предполагам за това идват тук да си почиват. Тя се обърна към него. Гарет, кажи ми за какво си мислиш, когато седиш тук сам? За много неща. А за нещо по-специално? Мисля си за Катерин, прииска му се да й отвърне. Но въздъхна и рече. Не, всъщност не. Понякога си мисля за работата, понякога за новите места, до които искам да се гмурна и проуча. А нерядко си мечтая да отплувам с яхтата и да оставя всичко зад гърба си. Тя го наблюдаваше внимателно, когато изрече последните думи. Можеш ли наистина да го направиш? Да отплаваш на някъде и никога повече да не се върнеш? Не съм много сигурен, но ми се ще да мога. За разлика от теб аз нямам семейство, освен баща си и в известен смисъл той положително ще ме разбере. Ние с него много си приличаме и мисля, че ако не бях аз, той отдавна щеше да се е махнал от тук. Но това ще означава да избягаш. Знам. Защо ти се иска да го направиш? Продължи да настоява тя, знаейки до някъде отговора. Той обаче мълчеше и тя се наведе и заговори с нежен глас. Гарет, знам, че не е моя работа, но ти не можеш да избягаш от това, което преживяваш, и му хвърли насърчителна усмивка. Освен това имаш толкова неща, които да предложиш на някоя жена. Гарет седеше смълчан, размишлявайки над думите й, и се питаше как знае какво точно да му каже, за да го накара да се почувства по-добре. През следващите няколко минути единствените звуци около тях идваха от другаде. Гарет обърна филетата и те зацвърчаха върху решетката. Лекият ветрец свиреше в далечината, вълните се втурваха да стигнат брега и да се разбият. Постоянният им грохот действаше тъй успокоително. Мислите на Гарет се отплеснаха към последните 2 дни. Спомни си за мига, в който видя Тереза за първи път вчера, за часовете, прекарани заедно на Хепънстанс, за разходката им по брега след обяда, когато й разказа за Катерин. Вече не се чувстваше напрегнат, както през целия днешен ден, и сега, както седяха един до друг в сгъстяващия се здрач, той усещаше, че между тях се е породило нещо, което и двамата не искаха да признаят. Малко преди месото да стане готово, Тереза влезе в къщата, за да доподреди масата. Извади картофите от фурната, махна фолиото на 2 от тях и постави по един във всяка чиния. След това сложи и салатата в средата на масата, а до нея подреди няколко стъкленици с течни подправки, които извади от хладилника, комплекта за сол и черен пипер, чинийка с масло и накрая 2 салфетки.
Тъй като в кухнята вече притъмняваше, запали лампата, но светлината й беше толкова силна, че тя отново я загаси. Без да се замисля, се върна до масата и запали свещите, след това отстъпи крачка-две назад, за да прецени дали няма да дойдат в повече. Но гледката й хареса и тя взе бутилката вино и тъкмо я сложи на масата, и Гарет влезе в кухнята. Той затвори плъзгащата се стъклена врата и се обърна. Две пламъчета, сочещи нагоре, прорязваха тъмнината в кухнята и на светлината им Тереза изглеждаше още по-хубава. Трепкащите им отражения върху тъмната коса и в очите й придаваха загадъчен вид. Гарет се прехласна и дума не можа да отрони, само я гледаше. И точно в този момент му стана ясно какво се бе опитвал да потисне през цялото време, откакто я срещна. Помислих си, че тия свещи ще внесат уют в обстановката, каза тя тихо. Много правилно си помислила. Те продължиха да се гледат от разстояние, сковани за миг от сянката на далечните възможности. Тереза първа отмести поглед. Не можах да намеря тирбушон, рече тя, колкото да каже нещо. Аз ще го потърся, отвърна той бързо. Понеже не го използвам често, трябва да е в дъното на някое чекмедже. Той занесе чинията с готовите филета на масата, после отиде до шкафа. Поразрови между приборите, намери тирбушона и остави и него на масата. С няколко сръчни движения отвори бутилката и наля в двете чаши. След това седна и с мъшата разпредели филетата във всяка чиния. Дойде часът на истината, отбеляза Тереза миг преди да поднесе първата хапка към устата си. Гарет се усмихна, докато я наблюдаваше как дъвче. Тереза беше приятно изненадана да открие, че той й беше говорил истината. Гарет, стекът наистина е превъзходен, каза тя искрено. Благодаря. Свещите намаляха с изнизването на вечерта и Гарет на два пъти и каза колко се радва, че му е дошла на гости. И двата пъти Тереза почувства тръпки на вълнение по врата и трябваше да отпие глътка вино, за да прогони това усещане. Навън океанът бавно се надигаше с настъпването на прилива, причинен от полумесеца, който като че ли бе изникнал от нищото. След като се навечеряха, Гарет предложи пак да се разходят по брега и добави. Толкова е красиво вечер. Тереза се съгласи и той вдигна чиниите и приборите и ги сложи в мивката. Двамата излязоха навън и Гарет затвори стъклената врата след себе си. Вечерта беше мека. Те слязоха от верандата, изкачиха една малка дюна и се озоваха на самия бряг. Когато стигнаха до ръба на водата, направиха същото както през деня, събуха си обувките и ги оставиха на пясъка, тъй като наоколо нямаше никой. Тръгнаха бавно, близко един до друг. Най-изненадващо Гарет я хвана за ръката. Чувствайки топлата му длан, на Тереза за миг и мина през ума как ли ще й подейства, ако докосне тялото й, ако погали кожата й. Мисълта породи тръпка вътре в нея, тя го стрелна с поглед и се запита дали не е догадил мислите й. Те продължиха да крачат бавно, наслаждавайки се на вечерта. Отдавна не съм прекарвал такава прекрасна вечер, наруши мълчанието Гарет и гласът му прозвуча като призрачно ехо. Аз също. Пясъкът под краката им беше студен. Гарет, знаеш ли какво си мисля? За онзи момент, в който ме покани на разходка с яхтата ти, помниш, нали? Разбира се. Защо ме покани? Той я погледна учудено. Как защо? Ами защото ми се стори, че в същия миг съжали, че го каза. Той свира мене. Не мисля, че съжаляваме точната дума. По-скоро бях изненадан, че го изрекох, но не съм съжалявал. Тя се усмихна. Сигурен ли си? Да, напълно. Не забравяй, че не бях канил никого през тези 3 години. И когато ми каза, че изобщо не си се качвала на ветроходна яхта. Като че ли изведнъж ми втръсна всеки път да излизам сам с нея. Искаш да кажеш, че съм се появила в подходящия момент на подходящото място, така ли? Той поклати глава. Не съм искал да прозвучи така. Наистина ми дойде някак отвътре да те поканя. Не мисля, че бих предложил същото, ако беше някоя друга на твое място. На всичкото отгоре разходката се оказа много по-приятна, отколкото си я представях. Отдавна не съм се чувствал така, както през тези 2 дни. Топла вълна я заля при тези думи. Докато вървяха, почувства как той движи в малки кръгчета палеца си върху кожата й, без да спира. Ти така ли си представяше почивката си? След кратка пауза, в която реши, че още не е време да му казва истината, отвърна. Не.
В далечината Тереза забеляза, че на плажа има и други хора, макар че ги виждаше като сенки. Имаш ли намерение пак да дойдеш тук някой ден? Имам предвид на почивка. Не съм мислила по въпроса. Защо? Ами надявах се да ти е минавало през ума. Тереза се загледа в светлините на далечен пристен. И пак почувства палеца му да гали ръката й. Ще ми приготвиш ли пак такава вечеря, ако дойда отново? Ще ти приготвя всичко, което пожелаеш, стига да е пак филе. Тя се изсмя късо. Тогава ще си помисля. Обещавам. Ако искаш, мога да ти преподам някой и друг урок по гмуркане. Мисля, че Кевин ще прояви по-голямо желание от мен. Ами доведи и него. Тя му хвърли бърз поглед. Наистина ли няма да имаш нищо против? Ни най-малко. С удоволствие ще се запозная с него. Сигурна съм, че ще го харесаш. Не се и съмнявам. Те продължиха да вървят мълчаливо известно време, след което Тереза изведнъж изтърси. Гарет, мога ли да те попитам нещо? Разбира се. Знам, че ще прозвучи странно, но... Тя замълча и го погледна изпитателно. Казвай де. Кое е най-лошото нещо, което си извършил досега? Той се разсмя високо. Това пък откъде ти хрумна? Просто искам да знам. Винаги задавам този въпрос на хората. Така научавам много неща за тях. Най-лошото нещо. Да, възможно най-лошото. Той се замисли. Ами според мен най-лошото нещо, което съм извършил, беше, когато на времето като юноша излязох с кола една декемврийска вечер с тумба приятели. Бяхме си пинали доста и вдигахме голяма врява, накрая спряхме в една улица, цялата украсена с коледни лампички. Слязохме от колата и започнахме да отвинтваме и задигаме всяка крушка, до която можехме да стигнем. Не може да бъде. Може и го направихме. Бяхме петима и напълнихме багажника с крадени коледни крушки. Това продължи близо 2 часа, като се превивахме от смях, докато го вършехме. Улицата беше спомената във вестника като една от най-красиво украсените улици в града, а ние я съсипахме. Не искам и да си представям как са реагирали хората. Сигурно са били бесни. Но това е било ужасно. Той пак се разсмя. Знам. Сега аз го намирам за ужасно, но тогава беше луда забава. А пък аз те мислех за Хрисим човек. Наистина съм Хрисим. Хрисим, друг път. И продължи да го разпитва. И какво друго сте правили с твоите приятели? Наистина ли ти е любопитно? Да, наистина. Тогава той започна да й разказва пакостни случки от младежките си години. Веднъж един от приятелите му изравнил колата си с неговата, докато той бил в нея с момиче, и му направил знак да свали стъклото си. Той го послушал и тогава приятелят му хвърлил вътре бомбичка, която избухнала в краката му. През следващите 20 на минути той продължи да й разказва за приключенията си в ония години, правеше го повече за нейно забавление. Най-накрая й зададе същия въпрос, който бе отворил тази тема. О, аз никога не съм правила подобни бели, отвърна тя престорено срамежливо. Винаги съм била примерно момиче. Той отново се разсмя, чувствайки, че тя го манипулира, макар че нямаше нищо против, изпълната увереност, че не му казва истината. Унесени в разкази за детско-юношеските си години, двамата стигнаха до края на плажа. Тереза се опита да си го представи като младеж и се замисли как ли би погледнала на него, ако го бе срещнала в колежа. Дали щеше да го сметне за неустоим, както сега, или пак щеше да се влюби в Дейвид. Искаше и се да вярва, че е щяла да види разликата между тях двамата, но дали наистина щеше. В ония години Дейвид и се струваше съвършен. Те спряха да вървят и се обърнаха към океана. Стояха един до друг, раменете им леко се допираха. За какво си мислиш? Попита я Гарет. За това колко е приятно мълчанието с теб. Той се усмихна. Аз пък си мислех, че ти разказах много неща, които не съм споделял с никого. Защо го направи? Защото знаеш, че ще се върна в Бостън, а там няма на кого да ги разказвам ли? Той се изсмя. Не, съвсем не за това. Тогава защо? Той я изгледа очуден. Нима не си разбрала? Не. Тя се усмихваше, когато му отговори, сякаш го предизвикваше да продължи. Той се чудеше как да й обясни нещо, което бе необяснимо и за самия него. После, след доста продължителен момент, в който събираше мислите си, отвърна тихо. Предполагам,
че защото исках да знаеш какво представлявам всъщност. Защото, ако ме опознаеш по-добре и въпреки това нямаш нищо против да се виждаш с мен. Тереза не продумваше, но добре знаеше какво точно се опитва да й каже. Той отмести поглед от лицето й. Съжалявам за това. Нямах намерение да те притесня. Изобщо не си ме притеснил, започна Тереза. Радвам се, че ми го каза. Тя замълча и след малко двамата отново закрачиха бавно. Но ти не се чувстваш така, както аз. Тя го погледна. Гарет. Аз. Гласът ти се загуби. Не казвай нищо. Тя не го остави да продължи. Напротив, ще говоря. Ти поиска отговор и ще го получиш. Тя замълча, търсейки най-добрия начин да се изрази. После въздъхна дълбоко и додаде, след като се разделихме с Дейвид, аз прекарах много тежък период. И точно, когато помислих, че съм се съвзела, започнах да се срещам с хора. Но мъжете, с които се запознавах, как да ти кажа, имах чувството, че докато съм била омъжена, животът коренно се е променил. Защото те винаги искаха нещо, а нищо не даваха. И в един момент просто ми втръсна от тях. Не знам какво да ти кажа. Слушай, Гарет, не ти говоря тези неща, защото мисля, че си като тях. Напротив, мисля, че ти си много по-различен. И това ме плаши до някъде. Защото, ако ти кажа, че си ми много приятен, по някакъв начин, значи го казвам и на себе си. А ако го казвам на себе си, значи се отварям да бъда наранена отново. Никога не бих те наранил, тихо рече той. Тя се спря и го обърна към себе си. И заговори тихо. Знам, че вярваш в това, Гарет. Но ти си се преборвал с собствените си демони през тези 3 години. Не знам дали вече си готов да продължиш напред, а ако не си, тогава аз ще бъда тази, която ще страда. Думите го засегнаха дълбоко и му трябваше малко време, докато отвърне нещо. Искаше да срещне погледа й. Тереза. Откакто се запознахме? Не знам. Той замълча, съзнавайки, че не е способен да подреди думите си така, че да изразят точно какво чувства. Вместо това вдигна ръка и погали бузата й с пръст, който едва докосваше кожата й, сякаш я галеше с перо. В същия миг тя затвори очи и въпреки колебанието си остави чувствата да изпълват тялото й и да стоплят врата и гърдите й. Тя усети, че всичко започва да се изплъзва и изведнъж си даде сметка, че е постъпила много правилно с идването си тук. Вечерята заедно с него, разходката по плажа, начинът, по който я гледаше в момента. Не можеше да си представи нищо по-хубаво от това, което ставаше точно в този момент. Вълните се гонеха по пясъка и мокреха краката им. Топлият летен бриз развяваше косата и засилваше приятното усещане от допира на ръката му. Лунната светлина хвърляше неземно сияние върху водата, а облаците засенчваха на места плажа и правеха гледката нереална. Те се отдадоха на всички чувства, които се бяха натрупвали от мига, в който се запознаха. Тя се притисна до него, усещайки топлината на тялото му, и той освободи ръката й. После бавно обви ръце около нея, притегли я плътно към себе си и я целуна нежно по устните. След като я отдалечи малко от себе си, за да я погледне, отново я целуна. Тя отвърна на целувката му и почувства как ръката му се движи нагоре по гърба й, и когато стигна до косата й, зарови пръсти в нея. Те стояха притиснати, всеки обгърнал с ръце другия, без да се притесняват, че някой може да ги види. И двамата бяха очаквали отдавна този момент, и когато най-накрая се отделиха, се загледаха в очите. После, хващайки го отново за ръка, Тереза бавно го поведе към къщата му. Докато влизаха вътре, всичко им се струваше като на сън. Веднага щом затвори вратата след себе си, Гарет я целуна отново, много по-страстно този път. Тереза почувства как тялото й тръпне в очакване. Тя влезе в кухнята, взе 2 свещи от масата и го поведе в спалнята. Сложи свещите на писалището му, а той извади кибрита от джоба си, за да ги запали, докато в това време Тереза спускаше завесите. Гарет стоеше до писалището, когато тя се приближи до него. Заставайки плътно до него, бръкна под ризата му и прекара пръсти по гърдите му, чувствайки стегнатите му мускули. Като го гледаше в очите, започна да разкопчава ризата му, после бавно я повдигна нагоре, за да изхлузи ръкавите й. Вдигайки ръцете му, тя я пусна зад гърба му и докато се притискаше в тялото му, я чу как падна на пода. Целуна го по гърдите, после по врата, потръпвайки, когато ръцете му се повдигнаха към нейната блуза.
За да го улесни, тя се наклони назад, докато той бавно и внимателно откопчаваше копче след копче. Когато разтвори блузата й, плъзна ръце по гърба и я притисна до себе си, усещайки топлината на кожата й. Целуна я отстрани по врата и лекичко гризна меката част на ухото й, докато ръцете му се движеха нагоре-надолу по гърба й. Тя разтвори устни и почувства нежността на допира му. Пръстите му спряха на закопчалките на сутиена и той ги освободи с сръчно движение, от което дъхът й спря. После продължи да я целува, като в същото време сваляше през рамките, усещайки допира на гърдите й. Наведе се и ги целуна една по една нежно, а тя се изви назад, чувствайки горещия му дъх и влагата от устата му там, където я допираше. Тя притаи дъх, когато посегна да разкопчае колана на джинсите му. Вдигна очи, за да срещне погледа му, и бавно свали ципа. Продължавайки да го гледа, прекара пръст по талията му, спусна го надолу до пъпа и го задържа там за миг, преди да издърпа колана от панталоните. Те се разхлабиха и той пристъпи крачка назад, за да ги събуе. После се наведе да я целуне отново, вдигна я на ръце и я занесе на леглото. Когато и той легна до нея, тя плъзна ръце по гърдите му, влажни от пот, и почувства ръцете му да опипват джинсите й. Откопча ги и повдигна леко таза и докато тя изхлузваше крачолите един по един, той продължи да гали тялото й. Тя плъзна ръка по гърба му и леко го захапа по врата, чувствайки как дишането му се ускорява. Той започна да сваля късите си гъщета, а тя – пликчетата си, и когато останаха голи, притиснаха плътно тела един към друг. Светлината на свещите я правеше още по-красива. Той прекара език между гърдите й, надолу по корема до пъпа и обратно нагоре. Косата й блестеше от отразената светлина, кожата й беше мека и подканваща. Той почувства как ръцете й на гърба му го претегляха към нея. Но продължи да целува тялото й, за да се наслади по-дълго на този момент. Притисна буза до корема и леко я отърка. Допирът на наболата му брада до кожата я възбуди, тя легна по гръб и промуши пръсти в косата му. Той продължи да отърква буза в корема и когато възбудата й нарасна до краен предел, той се измести нагоре и продължи същото движение по гърдите й. Тогава тя го притегли отново към себе си и изви гърба си, докато той бавно се наместваше върху нея, след това започна да целува пръстите на ръцете й един по един и когато най-накрая двамата се сляха в едно, тя затвори очи и изпусна дълбока въздишка. Целувайки се нежно, двамата започнаха да се любят с страст, потискана цели 3 години. Телата им се движеха като едно цяло, всеки беше напълно наясно какво иска другия и се стараеше да му достави удоволствие. Гарет почти не спираше да я целува, влагата от устните му оставяше следи навсякъде, където я докосваха, и тя почувства как тялото й започва да тръпне в нарастващо очакване на нещо прекрасно. И когато накрая то се случи, тя заби пръсти в гърба му, но в мига, в който то свърши, последва ново и ново на дълги пресекулки. Накрая, след като свършиха да се любят, Тереза се чувстваше изразходвана и само обви ръце около него и го притисна плътно до себе си. Отпусна се до тялото му, чувствайки пръстите му да се разхождат по кожата й. Погледна към свещите и видя, че бавно са се стопили почти до основата си. Двамата прекараха в леглото почти цялата нощ, като се любеха отново и всеки път след това оставаха плътно притиснати един към друг. По едно време Тереза заспа в прегръдките му, а Гарет я наблюдаваше как спи до него. Малко преди да се унесе и той, нежно приглади назад косата й, за да запомни всяка подробност от лицето й. На разсъмване Тереза инстинктивно почувства, че Гарет не е до нея, и отвори очи. Обърна се и го потърси с поглед в стаята. Като не го видя, стана, отиде до гардероба му и извади оттам хавлиен халат. Навлече го, излезе от спалнята и надникна в тъмната кухня. И там го нямаше. Като не го намери във всекидневната, се сети къде може да е. Излезе на задната веранда и ги видя да седи там, облечен само с гъщета и сив памучен пуловер. Той се обърна и се усмихна. О, здравей! Тя пристъпи към него и той й направи знак да седне в скута му. Целуна я, а тя обви ръце около врата му. Но изведнъж почувства, че нещо не е наред, и се отдръпна леко. Добре ли си? Погали го по бузата. Отговори и след кратко мълчание, тихо, без да я поглежда. Да. Сигурен ли си? Той кимна, без да повдига поглед, и тя обърна лицето му към себе си. Изглеждаш ми някак тъжен, заговори тя нежно. Той се усмихна едва, без да продумва. Това, което се случи, ли те натъжи? Не, отвърна той.
Съвсем не. Ни най-малко не съжалявам за случилото се. Тогава каква е причината? Той нищо не каза и пак извърна поглед настрани. Заради Катерин ли излезе тук? Продължи тя с тих глас. Преди да й отговори, взе ръцете й в своите и накрая я погледна в очите. Не съм тук заради Катерин, говореше почти шепнешком, заради теб излязох тук. После нежно, като малко дете, я притегли към себе си и я прегърна, без да отронва дума, и я задържа така, докато небето започна да просветлява и на плажа се появиха първите летовници. 9. Какво значи това, че не можеш да обядваш с мен днес? Та ние го правим от години, забрави ли? Не съм забравил, татко, но просто днес не мога. Ще го оставим за другата седмица, става ли? Джеб Блейк замълча от другия край на линията и забарабани с пръсти по писалището си. Защо имам чувството, че не ми казваш всичко? Няма нищо за казване. Наистина ли? Да, наистина. Тереза, която беше под душа, подвикна на Гарет да й подаде кърпа да се избърше. Гарет закри мембраната на слушалката и отвърна, че идва веднага. Когато долепи отново ухо до слушалката, чу баща си да казва. Какво беше това? Нищо. Но баща му вероятно се досети, защото попита. Там е онова момиче, Тереза, нали? Гарет усети, че не може да скрие истината от баща си и отговори. Да, тя е тук. Джеб подсвирна, явно зарадван. Крайно време беше. Гарет се опита да омаловажи нещата. Татко, не се вживявай толкова. Няма. Обещавам. Благодаря. Мога ли обаче да те попитам нещо? Казвай, въздъхна Гарет. Хубаво ли ти е с нея? Синът му се забави малко с отговора си. Да, хубаво ми е. Крайно време беше, повтори Джеб през смях и затвори телефона. Гарет остана загледан за миг в слушалката, преди да я постави обратно на мястото й. Наистина ми е хубаво с нея, прошепна той на себе си с лека усмивка, наистина. След няколко минути Тереза излезе от банята. Изглеждаше отпочинала и свежа. Лъхна я миризма на току-що сварено кафе и отиде в кухнята, за да си налее. Първо обаче сложи в тостера филийка хляб и в този момент Гарет застана до нея. Още веднъж добро утро, каза той и я целуна по врата. Още веднъж добро утро и на теб. Извинявай, че те оставих сама с нощи в леглото. О, я стига. Разбирам те. Сериозно ли говориш? Напълно сериозно. Тя се обърна към него и му се усмихна. Беше прекрасна нощ. За мен също. Той отиде до шкафа да извади чаша за Тереза и я попита през рамо. Какво искаш да правим днес? Обадих се в магазина да им кажа, че няма да ходя. Имаш ли нещо предвид? Какво ще кажеш да те разведа из Уилмингтън? Може, но в гласа й не се долови голямо желание. Ти друго ли бе намислила да правиш? Не може ли да останем тук? И какво ще правим? О, мога да измисля куп неща, отвърна тя и обви ръце около него. Добре, усмихна се той. Нямам възражения. Следващите 4 дни Тереза и Гарет бяха неразделни. Гарет натовари Ян да се грижи за магазина, дори го остави да поеме часовете му по гмуркане в събота, нещо, което правеше за първи път. Разходи 2 пъти Тереза с яхтата, като втората вечер останаха цялата нощ в открито море и се излежаваха в каютата, полюшвани от леките вълни на Атлантическия океан. Същата вечер тя поиска да й разкаже още за приключенията на първите мореплаватели и заслушана в гласа му, ехтящ в кабината, го погалваше от време на време по косата. Онова, което не усети, след като потъна в дълбок сън, беше, че Гарет и този път се измъкна от леглото и излезе да се разхожда по палубата. Мислеше си за спящата вътре Тереза, за това, че скоро щеше да си замине, и тези мисли съживиха друг спомен от преди години. Наистина мисля, че не бива да тръгваш, каза Гарет на Катерин и в очите му се четеше безпокойство. Тя стоеше до предната врата, с куфър в краката й и изглеждаше притеснена. Стига де, Гарет, нали се разбрахме, заминавам само за няколко дни. Но напоследък нещо не ти е добре. Катерин вдигна ръце в знак на протест. Колко пъти да ти казвам, че нищо ми няма. Сестра ми наистина има нужда от мен. Нали знаеш каква е, притеснява се за сватбата, а мама не й помага много. Аз също имам нужда от теб. Гарет. Това, че ти трябва да стоиш по цял ден в магазина, не значи, че аз трябва да остана тук. Не сме вързани един за друг, нали?
Гарет неволно отстъпи крачка назад, сякаш тя го бе зашлевила. Не съм казал, че сме вързани. Просто не съм убеден, че трябва да тръгваш в това състояние. Ти не ме пускаш да ходя никъде. Какво да правя, като ми липсваш, когато те няма? Лицето й се смекчи малко. Знаеш, че и да замина, пак ще се върна. Когато споменът избледня, Гарет влезе отново в каютата. Тереза спеше под завивките и той се вмъкна до нея и я притисна плътно до себе си. На следващия ден двамата прекараха на плажа, близо до кея с ресторанта, в който обядваха заедно за първи път. Гарет забеляза, че лъчите на ранното слънце доста позачервиха кожата на Тереза и прескочи до едно от многото магазинчета в непосредствена близост до плажа, за да купи лосьон. Намаза гърба й, втривайки го нежно, сякаш докосваше кожа на дете. Колкото и да не й се искаше да го вярва, дълбоко в себе си тя усещаше, че на моменти мислите му са някъде другаде. Но после най-внезапно тези моменти отлитаха и тя започваше да уверява себе си, че вероятно само си въобразява. Отново обядваха в приханг, държаха се за ръце и се гледаха през масата. Разговаряха тихо, без да обръщат внимание на тълпите наоколо и никой от двамата дори не забеляза кога са оставили сметката им на масата и кога се бе изпразнил ресторантът. Тереза го наблюдаваше проницателно и се запита дали Гарет е бил толкова интуитивен към Катерин, както беше и с нея. Имаше чувството, че всеки път, когато бяха заедно, той четеше мислите й. Що ми се приискаше да я хване за ръката, той се пресягаше, преди още да си бе отворила устата. Що ми се приискаше да говори, без да бъде прекъсвана, той я слушаше безмълвно. Що ми се приискаше да узнае какво изпитва към нея в даден момент, от начина, по който я поглеждаше, веднага й ставаше ясно. Никой друг, дори Дейвид, не я разбираше толкова добре, както Гарет. А го познаваше от толкова скоро, едва от няколко дни. Как е възможно това, чудеше се тя. Късно нощем, докато той спеше до нея, тя търсеше отговора и отговорът винаги я отпращаше към писмата в бутилките, които бе открила. Колкото повече опознаваше Гарет, толкова повече вярваше, че е било предопределено да намери неговите послания до Катерин. Сякаш някаква сила ги бе насочила към нея с цел да я събере с Гарет. В събота вечер Гарет пак и приготви вечеря, която този път те изядоха на задната веранда под звездите. След като се любиха, останаха в леглото, вплели пръстите на ръцете си. И двамата знаеха, че на другия ден тя си заминаваше за Бостън, тема, която и двамата избягваха да зачекват. «Ще те видя ли отново?» попита тя. Този път той доста се забави с отговора си. «Надявам се». «А искаш ли?» «Разбира се, че искам». Надигна се в леглото и леко се отдръпна от нея. След малко и тя се надигна, седна до него и запали нощната лампа. «Какво има, Гарет?» «Просто не ми се иска да свършва този момент», каза той и сведе поглед. «Не ми се иска да свършва това, което стана между нас, не ми се иска да свършва тази седмица. Ти влезе в живота ми, обърна го наопаки и сега си отиваш». Тя го погали по косата и тихо заговори. «О, Гарет! Аз също не искам да свършва това. Тук прекарах една от най-хубавите седмици в живота си. Имам чувството, че те познавам отдавна. Но ние можем да опитаме да продължим този момент. Аз ще идвам тук или ти ще идваш в Бостън. И в двата случая можем да опитаме, не е ли така? И колко често ще те виждам? Веднъж в месеца? Или по-рядко? Не знам. Мисля, че зависи от нас и от нашето желание. Ако всеки от нас иска да направи по нещо, мисля, че ще се получи». След дълга пауза той попита. «Наистина ли мислиш, че е възможно да не се виждаме често? Кога ще те прегърна отново? Кога ще видя лицето ти? Ако се виждаме от време на време, няма да имаме възможност да изградим нищо до край. Нито да продължим да се чувстваме както сега. Всеки път, когато се видим, ще знаем, че е само за няколко дни. Просто няма да има време да задълбочим връзката си». Думите я жегнаха отчасти защото бяха истина, отчасти защото и се стори, че той просто иска да сложи край на всичко тук и още сега. Когато най-накрая се обърна към нея с усмивка на съжаление, тя не знаеше какво да каже. Смути се и пусна ръката му. «Значи не искаш да опитаме. Така ли да те разбирам? Просто искаш да забравим всичко, което се случи». Той поклати глава. «Не. Не искам да го забравя. И няма да мога да го забравя. Не знам. Просто искам да те виждам по-често, отколкото ми се струва, че ще е възможно.
Аз искам същото. Но няма да можем, затова нека направим всичко по силите си. Съгласен ли си? Той поклати глава с видимо отрицание. Не знам. Тя се вгледа в лицето му и като че ли долови още нещо. Гарет, какво има? Той не отговори и тя продължи. Има ли някаква причина, поради която не искаш да опитаме? Пак не й отговори. Само се обърна в настъпилата тишина и загледа снимката на Катерин на нощното шкафче. Как прекара? Гарет свали куфара на Катерин от задната седалка, докато тя слизаше от колата. Катерин се усмихна, макар че той веднага забеляза уморения й вид. Добре, само че сестра ми все още не се е съвзела. Иска всичко да е безупречно. Оказа се обаче, че Нанси е бременна и сватбената й рокля не изстава вече. Какво толкова? Ще я приправи. Точно това и казах аз, но нали я знаеш каква е, от мишката прави слон. Катерин сложи ръце на хълбоците и изви гръб назад с лека гримаса. А, ти добре ли си? Малко съм схваната. Чувствах се уморена през цялото време, докато бях там, а от няколко дни имам болки в гърба. Тя тръгна към къщата. Гарет я последва. Катерин, искам да ти се извиня, задето се държах така, преди да заминеш. Радвам се, че отиде там, но съм още по-радостен, че се върна. Гарет, кажи нещо. Тя го гледаше обезпокоена. Най-сетне той заговори. Тереза. Трудно ми е в този момент. Нещата, които ми се случиха. Гласът му се изгуби и Тереза изведнъж разбра какво има предвид. Стомахът ти се сви. С Катерин ли е свързано? Кажи ми. Не, аз просто. Той не довърши, но тя се увери напълно, че е права. Това е, нали? Не искаш да опитаме. Заради Катерин. Не, ти просто не разбираш. Противно на волята й у нея се надигна гняв. О, напротив, много добре разбирам. Ти прекара с мен тази седмица само защото знаеше, че скоро ще си замина. А после ще се върнеш към предишния си начин на живот. Аз бях просто едно малко забавление за теб, нали? Той поклати глава. Не беше забавление. Наистина се привързах към теб. Тя го изгледа с твърд поглед. Но не толкова, че да опиташ да запазиш тази връзка. Той я погледна, очите му бяха изпълнени с мъка. Не говори така. А как? Да ти вляза в положението ли? Искаш просто да ти кажа, добре, Гарет, ще приключим до тук, защото е много трудно и няма да можем да се виждаме много често. Да, разбирам те. Беше ми приятно, че се запознахме. Това ли искаш да чуеш от мен? Не това. А какво тогава? Аз вече ти казах, че искам да опитаме. Вече ти казах, че имам желание да опитаме. Той поклати глава, но не беше в състояние да срещне погледа й. Тереза почувства, че сълзите й напират. Слушай, Гарет, знам, че си загубил съпруга. Знам, че страдаш много за нея. Но сега се държиш като мъченик. А животът ти е пред теб. Не го пропилявай, като живееш с миналото. Не живея с миналото, възрази решително той. Тереза с усилие преглътна сълзите си. Гласът ти се смекчи. Гарет. Аз може и да не съм загубила съпруг по същия начин, но загубих човек, когото също като теб много обичах. Познавам болката и страданието. Но откровено казано, вече се уморих да бъда сама. Повече от 3 години съм така, точно колкото и ти, и се уморих. Готова съм да продължа напред и да си намеря някого. Ти също трябва да го направиш. Знам, да не мислиш, че не знам. Точно в този момент не съм сигурна. Между нас се случи нещо толкова хубаво, че аз не искам да го подмина току така. Права си, отвърна той бавно, търсейки думи. С разума си знам, че си права. Но сърцето ми. Просто не знам. А моето сърце, то нищо ли не означава за теб? От погледа и гърлото му се стегна. Разбира се, че значи. Дори повече, отколкото предполагаш. Когато се пресегна да хване ръката й, тя се отдръпна и той разбра колко много я бе наранил. Заговори нежно, опитвайки да овладее чувствата си. Тереза, извинявай, че те подложих. Че подложих и двама ни на този мъчителен разговор в последната ни нощ. Не исках да се стигне до там. Повярвай ми, ти не беше само забавление за мен. Господи, ти беше всичко друго, но не и забавление. Пак ти казвам, наистина се привързах към теб, уверявам те. Той разтвори обятията си и я замоли с очи да се приближи до него. Тя се поколеба за секунда, после се наклони и обтегна лице върху гърдите му, не искаше да вижда изражението му.
Той я целуна по косата и продължи да говори нежно, устните му пърхаха над главата й. Наистина се привързах, толкова силно се привързах, че чак се плаша. Отдавна не съм изпитвал подобно чувство и почти съм забравил какво значение може да има друг човек за мен. Не мисля, че мога да те пусна да си заминеш и да те забравя, а и не искам. За миг се усещаше само лекото му равномерно дишане. После шепотът му: обещавам да направя всичко каквото мога, за да те виждам. Нека и двамата да се опитаме да продължим тази връзка. От нежността в гласа му сълзите й бликнаха. Той продължи да говори едва чуто. Мисля, че съм влюбен в теб. Мисля, че съм влюбен в теб, продължи да чува тя, Мисля, че... Тя не искаше да му отговори и само прошепна: просто ме прегърни, чули? И да не говорим повече. На сутринта пак се любиха и се държаха за ръце, докато слънцето се издигна достатъчно високо, за да им напомни, че е време Тереза да се приготви за път. Макар че почти не беше ползвала хотела и донесе багажа си Гарет, не бе освободила стаята, в случай че Кевин или Даяна я потърсят по телефона. Двамата влязоха заедно под душа, а след като се облякоха, Гарет направи закуската, докато Тереза си опаковаше багажа. Вече затваряше ципа на куфара си, когато чу цвъртенето от кухнята и миризмата на пържен бекон се разнесе из цялата къща. Изсуши косата си, гримира се и влезе в кухнята. Гарет седеше край масата и пиеше кафе. Намигна и като я видя в рамката на вратата. На плота до кафеника й беше оставил чаша за кафе и тя си наля. Закуската беше сложена на масата, бъркани яйца с бекон и препечени филийки. Тереза седна на стола до него. Не знаех какво ще искаш да закусиш и приготвих това. Той посочи към масата. Всъщност не съм гладна, Гарет, стига да нямаш нищо против. Нямам, разбира се, усмихна се той. Аз също не съм гладен. Тя стана от стола си и седна на коленете му. Обгърна с ръка раменете му и зарови лице в извивката на врата му. Той я притисна към себе си и прекара пръсти през косата й. Най-накрая тя се отдръпна. Беше хванала тен от слънцето. С късите джинси и чистата си бяла блуза приличаше на безгрижна гимназистка. Беше се загледала в малките цветчета, зашити за сандалите й. Куфарът и чантата я чакаха до вратата на спалнята. Самолетът ми скоро ще излети, а трябва да си платя стаята в хотела и да върна колата, каза тя след малко. Сигурна ли си, че не искаш да те придружа? Тя кимна и леко нацупи устни. Да, защото ще бързам да хвана самолета, а освен това ти ще трябва да караш след мен с твоята кола. Най-добре е да се сбогуваме направо тук. Ще ти се обадя до вечера. Тя се усмихна. Щях да очаквам. Очите й започнаха да се наливат с сълзи и той я притегли към себе си. Ще ми е пусто без теб тук, каза той, когато сълзите й рукнаха. Избърса ги с ръка, едва докосвайки кожата й. На мен пък ще ми липсват гозбите, приготвени от теб, прошепна тя, чувствайки се глупаво. Той се засмя и отслаби напрежението. Не дай да тъгуваш. След 2 седмици пак ще се видим, нали? Стига да не си размислил. Все тъй усмихнат, той рече. Ще броя дните. И този път да доведеш Кевин, чули? Тя кимна. Добре. Ще ми е приятно да се запозная с него. Ако прилича на теб, сигурен съм, че ще си допаднем. И аз съм сигурна. А до тогава ще мисля през цялото време за теб. Наистина ли? Наистина. Аз вече си мисля за теб. Да, защото съм в скута ти. Той се засмя, а тя му хвърли усмивка през сълзи. После се изправи и обърса мокрите си бузи. Гарет тръгна напред да вземе куфара и двамата излязоха от къщата. Навън слънцето вече пълзеше нагоре и пръскаше топлина. Тереза извади слънчевите си очила от страничното джобче на чантата си, докато двамата вървяха към взетата под наем кола. Отключи багажника и Гарет сложи куфара в него. После я прегърна, целуна я нежно веднъж и я пусна. Отвори вратата и тя седна зад волана и пъхна ключа в стартера. Двамата се загледаха през отворената врата на колата и накрая Тереза запали двигателя. Време е да тръгвам, иначе ще изпусна самолета. Да, време е. Той отстъпи назад и затвори вратата. Тереза нави надолу стъклото на прозореца и извади ръката си навън. Гарет я хвана и я задържа за миг между ръцете си. Тя включи на скорост. Ще ми се обадиш ли до вечера? Обещавам. Тя издърпа ръката си, усмихна му се и бавно потегли.
Помаха му още веднъж, преди да увеличи скоростта, а докато я проследяваше с поглед, Гарет се запита как ли ще издържи следващите 2 седмици. Въпреки натовареното движение, Тереза стигна бързо до хотела и си плати сметката. Предадоха и 3 съобщения от Даяна, всяко по-настоятелно от предишното. Какво става там? Как вървят нещата? Гласеше първото. Защо не ми се обаждаш? Нямам търпение да те чуя, гласеше второто, а третото. Ще ме поболееш? Моля те, обади ми се, чакам подробности. Имаше и едно съобщение от Кевин, но явно от преди няколко дни, защото междувременно тя му се бе обаждала 2 пъти от дома на Гарет. Тя върна колата и стигна на летището по-малко от половин час преди полета. За щастие опашката за обработване на багажа беше малка и тя успя да стигне на изхода точно, когато започнаха да отвеждат пътниците към самолета. След като подаде билета си на наземната стюардеса, се качи на борда и зае мястото си. За полета до Бостън нямаше много пътници и седалката до нея остана празна. Тереза затвори очи и се размисли над удивителните събития през изтеклата седмица. Не само, че беше открила Гарета, ми дори го беше опознала повече, отколкото бе предполага. Той бе разбудил дълбоки чувства в нея, чувства, за които мислеше, че са отдавна погребани. Но дали го обичаше? Тя подхождаше към въпроса въодушевено, но внимаваше да не се увлече в съмненията. Без много да задълбава, се замисли за снощния им разговор. За страховете му да се освободи от миналото си, за чувствата му, че няма да я вижда толкова често, колкото му се иска. Тя го разбираше напълно, но... Мисля, че се влюбих в теб. Тя сбърчи вежди. Защо употреби думата мисля? Или е влюбен в нея, или не, не е ли така? За да я успокои ли го каза, или по някаква друга причина? Мисля, че се влюбих в теб. В съзнанието си тя чуваше тези думи отново и гласът му изпълнен с... Какво? С колебание? Като си мислеше сега и се искаше да не бе казвал нищо. Поне щеше да спести опитите и да вникне в значението на излиянието му. Ами тя обича ли Гарет? Тереза затвори уморено очи с внезапното нежелание да отложи противоречивите си чувства. Но в едно нещо беше сигурна, няма да му каже, че го обича, докато не се увери, че се е освободил от спомена за Катерин. Същата нощ в съня на Гарет бушуваше яростна буря. Дъжд биеше силно в стените на къщата, а той тичаше като обезумял от една стая в друга. Беше къщата, в която живееше по-настоящем, и макар да знаеше къде точно отива, заслепяващите струи, нахлуващи през отворените прозорци, затрудняваха зрението му. Знаейки, че трябва да ги затвори, той се втурна към спалнята и изведнъж се оказа впримчен в издуващите се навътре завеси. Докато се мъчеше да се освободи от тях, се приближи до прозореца и в същия момент осветлението изгасна. Стаята потъна в пълен мрак. Сред бурята чу звука на далечна сирена, известяваща приближаващ се ураган. Мълнии осветяваха небето, докато се мъчеше да затвори прозореца. Но той не помръдваше. Дъждът продължаваше да се лее навътре, мокреше ръцете му, те се хлъзгаха и той не можеше да хване здраво дръжката на прозореца. Над него покривът започна да се пропуква от силата на вятъра. Продължи да се бори с прозореца, но той се бе заклещил и не помръдваше. Накрая го остави и се залови да затваря другия. Но и той се бе запънал. Чу как дървените плочки се откъртват от покрива, а след това и звук от счупени стъкла. Обърна се и побягна към всекидневната. Там прозорецът се бе пръснал навътре и целият под бе обсипан с парчета стъкла. Дъждът биеше в стаята, вятърът безнееше. Входната врата се тресеше в рамката. От външната страна на прозореца чу Тереза да го вика. Гарет, трябва веднага да излезеш. В този момент прозорците на спалнята също се счупиха навътре. Вятърът, който фучеше в къщата, започна да прави дупки в тавана. Къщата нямаше да издържи дълго. Катерин. Трябваше да вземе снимката и другите й неща, които бе скътал в скрина. Гарет, нямаш никакво време? Извика отново Тереза. Въпреки дъжда и тъмнината той я виждаше как му маха отвън да я последва. Снимката. Халката. Картичките за деня на Свети Валентин. Хайде! Подкани го отново Тереза и размахваше с всичка сила ръце. С грохот покривът се отдели от стените на къщата и започна да се разкъсва. Той инстинктивно вдигна ръце над главата си миг преди парче от тавана да се срути върху него. След малко цялата къща щеше да рухне. Без да обръща внимание на опасността, той се втурна към спалнята.
Не можеше да живее без онези неща. Все още имаш време. Нещо във вика на Тереза го накара да спре. Погледна към нея, после към спалнята и застина на място. Почти целият таван беше паднал. С остър звук покривът продължи да се цепи. Той направи крачка към спалнята и видя, че Тереза е престанала да му маха с ръце. Сякаш изведнъж се бе отказала да го вика. Вятърът нахлуваше в стаята и като че ли го пронизваше с неземния си вой. Мебелите се бяха прекатурили и препречваха пътя му. Гарет, моля те! Извика пак Тереза. И този път интонацията в гласа й го накара да спре и тогава той осъзна, че ако се опита да спаси нещата от миналото си, може и да не успее да се измъкне от къщата. А струваше ли си да ги спаси? Отговорът беше отясен, по-ясен. Той се отказа и се спусна навън към счупения прозорец. Доразби го си умрук и тък му изскочи навън на задната веранда, вятърът отнесе целия покрив. Стените се разклатиха и след миг с силен грохот се срутиха на купчина. Той потърси с поглед Тереза, за да се увери, че не е пострадала, но за своя изненада не я видя никъде.